Оргията на Дионис, още по-тъмно Спартак дойде при извора, тръпнещ от нетърпение. И не си даваше сметка за какво повече, заради Химилконовия ли амулет или заради самата Сайне, заради любимата, която сега като главна жрица бе станала за него още по-недостъпна. Зората бързо се разгоря. От начало на изток, иззад нащърбения забърна орбел, подобен на драконов гръб, за мъждука бледо сияние, както се мержелеят в тъмна нощ гнилите пънове. Звездите, доскоро едри и блестящи, и толкова нагъсто, сякаш се докосваха, постепенно се проредиха, взеха да гаснат, отначало най-мътните, после една подир друга и по-ярките. Кръгозорът заплъмтя, ще речеш в гората задри да бе избухнал пожар, който бързо се разгаряше, надигаше се яха всеки миг можеше да превали билото и да се прехвърли отсам. Светнал като стопена смола, изворът клокочеше звънливо в краката му. На тихата му песен пригласяха неспирният шепот на боровите клонки и чириканията на сънените птички. Спартак се заслуша омаян. Никаква човешка музика, ни песен, ни кавал, ни магадида, можеха да се сравнят с песента на изворната нимфа Евридика. Такава беше и песента на хилядите водни нимфи из неизбродените тракийски дебри, които в будното въображение на елините се бяха превъплатили в прекрасните музи, вдъхновителките на поетите и певците. Внезапно рязък звук прекъсна омаята на звънливата зора. Чу се шум от настъпена съчка. После, тропот на кон. Пъргав като рис, Спартак се метна в шубрака с изваден меч. Зачака. Скоро на полянката излезе воин. На кон. Тракиец. Едър и силен. С въздишка на облегчение Спартак излезе насреща му. «Що дириш тук, Дизатралис?» запита той. Новодошлият се усмихваше виновно глуповато. «Ти, както виждам, си пак пиян?» сряза го Спартак. Онзи поклати глава. «Дизатралис никога не се напива. Дизатралис само се ободрява с виното». Спартак махна с ръка. «Защо си тук?» «Защото?» «Защото?» «Много хора те обичат, но много те мразят. Може да ти потрябва гръб, в който да се опреш». Спартак не можеше да бъде залъган с хубави думи. Ако бъда принуден да търся гръб, в който да се опра, то държа тоя гръб да бъде трезвен, та да му се доверя. Нов шум прекъсна разговора им. С извадени махайри двамата зачакаха кой ще се появи. И скоро видяха една бяла фигура, която се мъкнеше с тих стон по пътеката. Спартак. Промълви Тарула, като се срина изнемощял в краката му. Удариха ме по главата. А папирусът? Няма го. Спартак реши изведнъж. Дизатралис. Рече той. Отведи го при ктистите. И се прибери в Ямфорина. А ти? Ще ида до светилището. Да видя, да разбера. Тревожи ме това покушение. И кражбата на папируса. Имаше ли нещо важно в писмото? Запита го Знотарула. Спартак не отговори. Имало ли е нещо важно? Та какво по-важно от тайната на Химилкон? Но махна с ръка. Защо да го тревожи? Дизатралис все не си тръгваше. Аменадите. Ще се пазя. Не може ли да отложиш? Само сега. После ще бъде късно. И тръгна решително нагоре. Вървя дълго. Подало се над планинския зъбер, слънцето огря боровите върхари. Лъчите му заиграха по разкошния килим от мъх, който бе облазил камъни и дънери, заискриха в хилядите росни капки. Тогава дочу далечен вой. Но не. Не беше и вой. Никоя вълча глутница, никоя кучешка хайка не може да вие така. Нито дори хиляди хиени в купом. То беше нещо по-зловещо, по-заплашително от връхлитащ ураган. Неволно косата му настръхна. Тежко ударението му в, който попадне пред очите на побеснелите поклоннички на Дионис. Едва свари да се мушне в една хралупа за довисналата завеса от брашлян, когато покрай него профуча задъхан от бягане, спяна на уста Елен. А само на 100 крачки зад него летеше безчислената орда от настървени вакханки, с размахани тирсове и развети коси, изгубили из пущинаците небридите си, полуголи, диви, зловещи. И пред всички, Сайне. Неузнаваема, с изкривени озлобени черти на обикновено миловидното си лице. Спартак едва се сдържа да не я извика. Едва. Захапа ръката си, та да запуши устата. Изпуснеше ли само един звук, издадеше ли се, в следния миг щеше да се превърне в купчи на разкъсано месо. Толкова беше нужно, само една минутка. И зловещата жива лавина от страх и лудост се срина по урвата подир обезумялото от страх животно. Едната грижа падна от плещите му. Сайне беше жива, невредима. Оставаше другата.
Къде беше медальонът на Химилкон? Скрит в храма или върху гърдите на Сайне? В лудия бяг той не успя да различи нищо. Вече нямаше смисъл да се мъкне нагоре. Като че ли беше по-разумно да се върне пак при извора? Не посмя да тръгне направо, за да не се срещне отново с ужасната шайка. Предпочете обиколния път по край скалистия рит, по който щеше да се яви на срещата от към полето. Спартак бързаше. Но и в бързината си не забравяше предпазливостта. Та той сега прекосяваше царството на Менадите, по-опасно от всяко бойно поле, забранено за всеки друг, заплашващо с жестока смърт всеки смелчага, а в случая то значеше всеки безумец, който се мернеше насам. Внезапно дочу шума на търкулнатото камъче. В следния миг видя и мъжката сянка, която пресичаше пътя му. Мокапор! Извика той. Спри! Сепнат отвика му, оня се вцепени. После изведнъж хукна назад, обезумялото плаха. Спартак се втурна подире му. Гонитбата продължи много. Резосът беше стар, огладнял, преуморен. Ала страхът му придаваше неподозирани сили. Макар и по-млад от него, по-силен и пъргав, Спартак едва го настигаше. Видял, че вече няма сили за нагоре, беглецът свърна по надолнището. Но внезапно кракът му хлътна в някаква ямка и той се просна по очи. Преследвачът не успя да се задържи. Продължи напред, спъна се в проснатото тяло и полетя надолу в дълбоката ровина. Докато Спартак успее да се измъкне оттам, Мокапор отново скочи на крака и побягна. Гонитбата, вече не тъй устремна, но още по-настървена, продължи отново. И отново Спартак го настигна. Оставаха му няколко крачки само, за да докопа косата му, когато дочува я на Менадите. От ужас дъхът му секна. Той дори не се поколеба. Дионисовото празненство на живота и възкресението носи смърт. Само безумец би останал срещу неудържимата ярост на Менадите. Спартак свърна рязко в страни натам, където клокочеше потокът, и се метна в първия вир. Потопи се в ледената вода цял. Само главата си потули зад китка и избоял чероман. Резосът не успя да се укрие. Заслепен, оглушал от страх, много късно видя връхлетялата заплаха. Без да спира, той се стрелна назад. Ала Менадите вече го бяха съзрели. С неистов вой, от който сърцето на Спартак замря, те се спуснаха по дирновата си жертва. Ни Ройоси, ни вълча глутница е годна на такава сатанинска настървеност. Само освирепели ерини. След минутка, не повече, гората опустя. Множеството се сри на срев и крясък надолу. Спартак се измъкна от ледения вир премръзнал, вкоченен. Трепереше. От дрехите му ручеше вода. За да се постопли, той отново затича нататък, където бе намислил. Насреща му се изпречи дълбок овраг, изпълнен с пряспа още нестопен сняг, която се източваше надолу толкова стръмно, като че ли беше замръзнал водопад. Такива преспи, скътани из най-сенчестите усой, понякога изтрайват до есенните Дионисии, а нерядко ги заварва и новата зима. Отгоре те изглеждат като сняг, малко мръсен наистина, потъмнял, но все още сняг, в който се плашиш да не затънеш. В действителност това е същински лед, някаква твърда скала от споени ледени зрънца, които дори кирката разкъртва с голямо усилие. Спартак трепна. Стори му се, че в отсрещния храст лъсна метал. Ала преди да отскочи назад, от всички страни се нахвърлиха римски войници с извадени мечове, които го обградиха мигновено. Път за бягство нямаше. Тракиецът размаха яростно махайрата и първата римска редица се отдръпна. Тоя малък успех всъщност не означаваше нищо. Вместо отстъпилата десетка излезе цяла манипула. Бавно, уверено, закрили се зад четвъртитите си щитове, легионерите тръгнаха насреща му. Спартак реши изведнъж. Коритото на урвата, която му препречваше пътя, беше дълбоко три човешки ръста. Отскубнал се от прииждащите нападатели, той скочи в него. Краката му се хлъзнаха по наклонената ледена повърхност и тъй намалиха удара от падането. После тялото му се понесе надолу, сякаш литна по леда. Легионерите се скупчиха слисани върху брега. Никой не дръзна да повтори скока му, та да счупи врата или краката си върху тая дяволска пързалка. Центурионът, определен да залови Спартак, прецени бързо. По край пряспата. Бегом! С гневни викове манипулата се втурна все по край брега, за да залови храбреца, или мъртъв, или осъкътен. Напразно. Когато достигнаха края на ледения език, който се превръщаше в шуртящо поточе, от беглеца нямаше ни помен. Види се, не му беше за пръв път.
Разочарован от неуспеха, центурионът поведе войниците си към поляната, където го чакаше цялата кохорта на Маркус Красиниус. Поведе я със свито сърце, все още смазан от преживяното унижение и незабравения ужас на децимацията. Тогава съвсем неочаквано насреща им излезе Дизатралис. Изгубил търпение да чака приятеля си, разтревожен от звънтежа на битката, той се бе втурнал насам да помага. Тъй се бе озовал посред двата огъня, в клопка между кохортата и завръщащата се манипула. То се знае, не загуби самообладание. Какъвто и да изглеждаше, пияница и чревоугодник, женкар и безделник, Дизатралис беше преди всичко воин. Смъртта не можеше да го стресне. Той развъртя махайрата така, че нито тя, нито ръката, която я въртеше, можеше да се види, зачатка по щитове и брони. Простря неколцина в краката си, мнозина рани, още повече оплаши. Ала накрай Мециус Либеон успя да се метне на гърба му. За да се освободи от него, тракиецът се хвърли гърбом на земята. Зашемети неочаквания си ездач, ала преди да се надигне отново, войнишкото множество се стовари отгоре му и го обезоръжи. Ала макар че вече десетина чифта ръце стискаха ръцете и краката му, той все не се предаваше. Риташе, гърчеше се, хапеше. Сякаш не човек, а пленен рис. Както опитваше да се измъкне изпод него, Мециус успя да го ритне в главата и да го зашемети. Когато се свести, Дизатралис се видя притиснат на земята, цяло мотан с въжета. Над него се бе надвесил самият префект Маркус Красиниус и го разглеждаше безстрастно. Бягал роб, рече той, като видя дъмгата му. Трябва да го върнем на собственика. Някой подметна. Не е за роб той, префекте. За гладиаторе. Такава смелост? Маркус Красиниус сви презрително устни. Така ли наричаш пиянството? Вони на немита вине на амфора. Както лежеше така увързан и безпомощен, Дизатралис изръмжа. Мамиш се, префекте. Не е от виното. Ясно, за него нямаше спасение. Защо тогава преди смъртта да не си позволи една шега? А от какво? Някой се хвана на примамката му. И не само този. Всички от децимираната кохорта мечтаеха за храброст, за леки подвизи, които да измият позора. Дизатралис излъга, без да му мигне окото. От татула е. От стримонския татул. От магическата му мощ. Преди боя траките пият вине на отвара от татул и кръв на тур. Зато и са безстрашни и непобедими. Както тефтоните пият лудобиле. Дори Маркус Красиниус го повярва. По това време за варварите се разказваха какви ли не чудеси. Какво значеше едно чудо повече? А германците наистина вземаха лудобиле пред боя. Римляните бяха чували и това. Внезапно откъм гората проехтя пронизителния вой на вакханките. Легионерите наскачаха, строиха се в редици с прострени пред щитовете копия. И ето, от гората изтича с последните си сили резосът, окървавен и раздран от клоните, задъхан, преследван по петите от настървената дружина. Оставаха му още стотина крачки, за да се вмъкне сред войниците и да се спаси. Ала изглежда с Белсурд бе решил друго. Внезапно беглецът се спъна и преследвачките се струпаха настървено отгоре му. Римляните неволно отстъпиха, потресени, ужасени от това, което виждаха очите им. Префектът едва позна прекрасната жрица в това зловещо същество, което крещеше прегракнало. Яще, това е моята плът. Пийте, това е моята кръв. Маркус Красиниус най-сетне се опомни. Не можеше да стои така безучастно, когато пред очите му убиваха римски съюзник. Напред. Извика той. От жени ли се оплашихте? Или искате втора децимация? При това напомняне войниците пристъпиха крачка напред, скрити зад стената на железните си щитове и гората на копията си. После втора, трета. Менадите се нахвърлиха и срещу тях, ала не устояха пред настъпващите железни редици. Видели пронизаните от копията техни другарки, повечето отстъпиха. Втурнаха се през гората на лов за нова плячка. Мециус отдавна чакаше такъв случай. Префектът, омразният патриций, който погуби баща му, стоеше пред него гърбом, изцяло заед с това, което ставаше пред него. Достатъчно беше някой да забие копието косо отгоре надолу в мястото между бронята и затилника на шлема. И после никой не би могъл да твърди, че е дело е това, на тракиец или менада. Никой не би се усъмнил в римлянин. Той вдигна оръжието с трепереща ръка. Задържа го тъй миг два, замахна назад да се засили. Но не можа. Той беше римски гражданин. Легионерът не можеше да убие римски гражданин.
Дисциплината го скова, суровата римска дисциплина победи човешките чувства. Тогава се гледа в пития в него поглед на тракийския пленник. Неволно отпусна ръката с копието. Дизатралис го извика с поглед. Срежи въжетата. Възмутен от това нахалство, Мециус посегна да го срита. Ала Дизатралис го превари. Искаш ли префектът да научи какво се тъкмеше да сториш? Пък той ще отсъди другото. Легионерът неволно потрепера. За такова нещо направо обезглавяват. Без съд, без бавене. Префектът тук, по време на война, е и съдия, и бог. С прехапана устна, метнал страхлив поглед наоколо, той резна с меча въжетата и тутък си се шмугна в тълпата. А пленникът пропълзя под близкия храст и изчезна в гората. Когато Маркус Красиниус се наведе, Резосът беше още жив. Мокапор го видя. Видя как се взира в окачената на гърдите му сребърна плочка. Не, нямаше да му я даде. Тя беше нужна само нему. Нямаше да я даде дори след смъртта си на този надменен чужденец. С сетни сили той опита да я скрие под кървавия парцал, в какъвто се бяха превърнали дрехите му. Нямаше да тикне в ръцете му това мощно оръжие. Знаеше, убеден беше, че щеше да бъде хвърлено първо срещу траките. Навярно срещу медите. Какъвто и да беше Мокапор, той беше преди всичко тракиец. Докато беше жив, римляните му бяха нужни. За неговите цели, не за техните. Сега вече не му трябваха. Ей, това нямаше никога да стане, той със собствените си ръце да им даде сила. Не искаше. Мокапор го бе разбрал отдавна, сега пред смъртта го виждаше с очи на прорицател. Римляните и траките не бяха създадени за приятелство. Невъзможен беше съюзът с Рим. С Рим или се биеш, или му се покоряваш робски. Няма. Маркус Красиниус се приведе любопитно над мъртвия Резос. Какво ли представляваше този медальон? Защо понечи да го скрие от него? Може би варварски амулет, може би символ на царско достоинство. Той издърпа сребърната плочка от врата му и я разгледа внимателно. Ако не друго, щеше да я запази поне като трофей, спомен от победата му над медика. Контубернелът му се наведе и извади от пазвата на Мокапор един окървавен свитък. Маркус Красиниус го взе и го зачете нетърпеливо. Неволно пребледня. Пулсът му се ускори, усети как целият се разтрепера от вълнение. Когато го изчете, той се усмихна доволно. Видението за големия триумф отново изплава пред мисления му полет. Властта и богатството отново ставаха достижими. Отмъщението на гладиатора, разузнавачите донесоха, че Спартак настъпва към римския лагер направо през полето, подредил варварската си армия в римски строй, в кохорти и манипули. Маркус Красиниус научи тая вест при трибуна Гайус Салвариус, заместника на претора, който командваше трите кохорти, изпратени с изричната заповед да заловят избягалите роби и да усмирят разбунтуваните по пътя им траки. Астрагал се усмихна високомерно. Тоя варварин сгреши. Силата на траките е в тракийската тактика, както силата на римляните – в римската. Спартак не е глупак. Възрази Маркус. Познавам го до някъде. Убеден съм, че е разбрал предимствата на нашия строй. Пригажда се към него. Трибунът пък беше убеден в своята правота. Макар отскоро тук, той беше слушал, още повече беше чел за нравите на враговете си. В кохорта може да се бие само римският легионер. Защото е нужна желязна дисциплина. Не става за всяка дива паплач, която не е свикнала на открит бой. Маркус Красиниус също държеше на своето. Спартак пък не е дивак. Той има смелостта на тракиец, но има и културата на елина. Заместник преторът успя да сдържи насмешката си, ала Маркус Красиниус забеляза лекото трепване на устната му. И злобата отново преля в сърцето му. Ето що? Рече Астрагал. Аз ще пресрещна Спартак с двете кохорти. И с тебе. Без да се плаша от враговете. В лагера ще остане децимираната кохорта. Маркус пламна от обида. За щастие и този път успя да се овладее. Дори в главата му се мярна радостна надежда. Лаком беше за слава Астрагал. Щеше му се той да обере лаврите. Нека върви. Спартак ще му окаже достоен прием. Маркус се блазнеше от самочувствието, че вече познава тракийския размирник. Допускаше, че и това сега беше нова негова уловка, нова бойна хитрост. Спартак умееше да се бие и като тракиец, и като римлянин. Според случая.
Способен беше, ако потрябва, да слее и двете тактики, което всъщност значеше пак тракийската тактика, свободна, без сковаващи правила, без ограничения и затова с неизчерпаеми възможности. Но си замълча. Нека си троши главата. Едно поражение ще охлади огъня му, ще укроти високомерието му. И още нещо, когато научи за поражението, преторът Апиус Клаудиус Пулхер може да се разколебае, може да оттегли благоволението от любимеца си. Дори опита да позлорадствува. Трибуне, рече му той с загрижен вид. Тук не е Италия, не е Лада. Тук е дива Тракия. Внимавай! Лоши поличби се явяват напоследък, небесни светлини, нощни тътнежи без гръм, огнени човеци. А от ръката на един роб избухнал пламък. Заместник преторът вирна глава. Откъде знаеш, че тия поличби не са отредени за Спартак? После се наведе към ухото му, аз питах Авгура. И той ми предсказа по птичия полет, че още днес ще се реши изходът на сражението. Маркус Красиниус почувствува пълно удовлетворение. Зад външната безучастна маска и Гайус Салвариус криеше смущението си. А беше длъжен да играе ролята на железен воин. Уж самонадеян, решителен и твърд, а виж, и той питал прорицателите. Тая страшна, непроходима страна, чието мъже режеха с песен главите на враговете си, а жените разкъсваха в религиозен екстаз живи хора, вдъхваше всеки му трепет. И той реши да притури нов смут в смутената душа на омразния си началник. Авгурът казал. Още днес ще се реши. А в чия полза? То се знае. Винаги, всяка битка се печели от Рим. Затова и ние с теб сме сега тук. Гайус Салвариус Астрагал погледна случайно нагоре. Виж орела в небето. Това вече е добър знак. Пред битката с Дарий над главата на Александър се вие орел. Думите му бяха прави. Тая величествена птица беше символ на победата, бронзовият й образ разперваше крилете си навръх римското знаме. Той се обърна към един контубернал и му заповяда. Първа и втора кохорта под мое началство ще тръгнат в поход. Да се приготвят на часа. Точно след половин час войската взе да се източва през порта Принципалис. Пред колоната зад тръбачите и барабанчиците яздеше на бял кон самият заместник претор, горд и уверен в себе си и в силата, която водеше. Високо над него продължаваше да кръжи в синевата орелът. А зад него, едновременно очакващ с нетърпение провала му, и гузен, защото като римлянин не му бе разкрил всичките си опасения, опитваше да се изпъчи върху седлото Маркус Красиниус, угрижен и необичайно мълчалив. Отрядът от леки кавалеристи бе излязъл десетина минути преди главната сила. След два часа разузнавачите пресрещнаха колоната. Бяха открили тракийския стан. Разгледали го бяха добре. Върху намазана с восък плоча бяха начертали и плана му. Астрагал остана доволен. Въпреки нахалството си Спартак не се осмеляваше да излезе в открит бой. Предпочел бе да се свре в тая теснина, обградена от двете страни с почти отвесни скали. Като вещ военачалник Астрагал се помъчи да разгадае замисъла му. Имаше само две решения. Противникът или беше избрал тая клисура, за да не позволи на манипулите да се разгънат за привичния си бой, или пък се тъкмеше да им устрои засада. Това беше неизменният от векове подход на всички варвари, да увлекат врага в някоя теснина, за да го нападнат от височините. Той разгледа още веднъж восъчната карта, поиска няколко допълнителни обяснения и се замисли. Струпаните край него центуриони очакваха търпеливо решението му. Само за няколко минути планът беше готов в главата му до последната подробност. Кохортата нямаше да навлиза в дефилето. Потомците на тези, чиято кърмачка е била вълчицата, щяха да надхитрят варварската лисица. Беше отясно по-ясно. Спартак безсъмнено прикриваше главните си сили по околните възвишения, за да нападне в фланг легионерите, когато навлязат в теснината. Гайус Салвариус щеше да обърне надолу с главата целия му план. Щеше да унищожи самата засада. И едва тогава щеше да атакува лагера му. Както винаги не каза нищо. Нито той, нито кой да е римски военачалник имаше обичая да раздрънква намеренията си. Умението да държи езика зад зъбите е една от най-ценните воински добродетели. Врагът има навред очи, които дебнат, и уши, които слухтят. Не го сподели и с префекта. Предпочете да го смае накрай, след като разгроми превъзнасения от него бунтар. Когато наближиха клисурата, те видяха препускащите обратно съгледвачи на Спартак. Гайус Салвариус Астрагал спря. Опипа с очи цялата планина.
и откри тясната просека, която водеше през гората към левия склон на пролома. Наистина, по-удобна засада не би могло да се намери. Само че тоя път Спартак се бе излъгал. Не знаеше, че вместо празноглавия Силвиус Красиниус Алвио сега насреща му настъпваше Гайус Салвариус Астрагал. Не знаеше, че не е Астрагал дивечът, който ще се хване в каквато и да е клопка, та дори и най-хитрата. Съвсем неочаквано за всички той раздели войската си на две. Срещу тракийския стан отправи втора, кохорта под началството на Маркус Алвио. Нейната задача беше да отвлече вниманието на враговете, докато първа кохорта, водена от самия него, щеше да разчисти височината от скритите там траки. След това вече напълно спокойно, методично щеше да връхлети върху затворените в долината варвари. Дори Маркус Красиниус, въпреки своята неприязен, неволно се възхити от гъвкавия му ум и съобразителност. Дори той се зарази от неговата жар за победа. Докато легионерите на Астрагал, окачили по шлемовете и броните си клонки, за да се прикрият от зорките погледи на противниците, се източваха нагоре по пътеката, Маркус Красиниус още отдалеч разгъна центуриите си, за да ги разположи по правилата в шахмат, така че принужда всяка от тях да има пълна възможност да преминава свободно между съседните части. Барабаните му забиха, роговете затръбиха, легионерите заудряха с мечове по щитовете. Въздухът проехтя от грозното баритус. И ето, насреща си видяха траките. Само че не в римски строй, както ги очакваха. И тоя път пак беше познал Астрагал. Кохортите и манипулите не допадаха на варварите, както не им бе допаднала и македонската фаланга. Варварите умееха да се сражават само по-варварски. В първата верига, ако можеше да се нарече така, прибягваха напред-назад прашниците само с прашки и торби камъни през рамо. Във втората опъваха лъковете си стрелците, а зад тях се бяха построили копиеносците. Конницата, неудържимата тракийска сила, не се виждаше. Къде ли я бе скрил Спартак в засада? Но другото го смая съвсем. За двойниците се изправяше четвърта редица. От жени. И всички, мъже и жени, крещяха диво, сякаш обхванати от беса на Дионис, дрънчаха оръжия, ругаеха. Изведнъж, премерили точно разстоянието до настъпващите легионери, траките ги обсипаха с градушка от камъни и стрели. Копиеносците и мечоносците се спуснаха устремно напред. Копията се впиха като разлютени оси в бронираните карета, мечовете зачаткаха настървено по щитовете. Траките налитаха, нанасяха ударите си, отстъпваха. И пак налитаха. Това вече не беше бой, то беше нещо неописуемо, зловещо, някаква бойна оргия, в която никой не щадеше нито чуждия, нито своя живот. Легионерите пак устояха, скрити зад стената на щитовете си. Не случайно тоя бой наред и тази армия бяха прегазили целия свят. В най-решителния миг манипулите от тила се врязаха между фронталните манипули, заеха местата им. Посрещнаха нападателите с пресни сили. Траките взеха да се отдръпват. Тогава насреща им се изпречи четвъртата редица. Жените ги посрещнаха с грозен вой, като ги обсипаха с хули за страхливостта им. И те посрамени отново се върнаха, нахвърлиха се още по-настървени. Улисан в развоя на сражението, Маркус Красиниус забрави обхода на Астрагал. Сепна го избухналата глъчка отляво. Той погледна нагоре. И мигновено разбра. Спартак пак ги бе надхитрил. Първа кохорта беше заела позиции върху терасата над клисурата, без да открие никаква засада там, и се готвеше да удари в фланг обградения стан. Тогава от още по-горната тераса, от още по-стръмния урвест склон се срина лавина от откъртени скали и коли, натоварени с камъни, които се понесоха надолу с грозен грохот и се врязаха в римските редове, разкъсаха ги с просеки от смачкани трупове. Маркус Красиниус прецени на часа опасността. В тоя капан всички предимства бяха към страната на варварите. Ето, разбили железния римски строй, те се спускаха по сипеите като втора лавина, жива лавина от стръв и кръвожадност. Дори пред ужаса на поражението той усети странна радост в гърдите. Надменният Астрагал беше опропастен. Опозорил се бе, провалил бе бойната си кариера. Никой претор, бил той и най-пристрастният, не би му възложил да води дори манипула, а камо ли няколко кохорти. Настанал беше часът на Маркус Красиниус Алвио. Сега той щеше да спасява съперника си от бедата, за да му върне понесеното унижение. Контуберналите се разтичаха, засвириха роговете. И префектът поведе кохортата си по стръмнината, за да излезе в гръб на нападащите от втората тераса траки.
Тогава пред погледа му се откри целия позор на астрагаловата кохорта. Захвърлили щитовете, легионерите бягаха през глава изурви и пущинаци. Началникът им се биеше сам срещу стотина неприятели, които го бяха обградили отвред. Маркус позна Терес бунтовника, когато някога смяташе да направи свой гладиатор. Чуй гласа му. Гайус Салвариус, предай се. Задъхан от битката, окървавен, астрагал изкрещя в отговор. Римлянинът не знае да се предава. Маркус не видя какво стана след това. Внезапно и върху неговите войни се изсипа нов сипей от камъни и коли. Префектът се сети тутък си какво да стори. Тъй и неговият комир, великият Александър, нападнат в проходите на Хемус, успял да опази войската си. Лягай под щитовете. Изкрещя той и се хвърли в близката падинка, закривайки се с щита си. Наистина, сега колите и откъртените скали не успяха да нанесат такива поражения както сред легионерите на Астрагал. Задоволен, тържествуващ, префектът се изправи. Тогава коварната фортуна му изигра втората си шега. Един камък, насочен от нея, го прасна по шлема и го свали в несвяст. Когато се опомни, Маркус Красиниус Алвио се видя легнал на земята. Позна победителите, преди да е зърнал лицата им. Позна ги по бронираните панталони, каквито носеха само траките. Варварите празнуваха победата. Ехтяха еднотонни рогове, бунтяха тъпани. Голобрадво им пееше за ситалк. За несвикналото ухо на римлянина това не беше и песен. То беше по-скоро дрезгав речитатив, след който следваха няколко еднообразни припева. Понякога войнат се подхвърляше във въздуха и почваше да се чесмаха и рата въображаеми врагове. Ведно с него подхващаха танца останалите траки. Те скачаха диво с размахани мечове, които свистяха зловещо над главите им. И толкова изкусно, че никого не засягаха. Отстрани приличаше на истинско сражение, в което някои се престорваха на убити и се просваха на земята, а други, победителите, уж снемаха въоръжението им и подхващаха с запевчика безкрайната песен за ситалк, докато други изнасяха преструващите се мъртъвци извън поле сражението. Маркус Красиниус бавно вдигна поглед. По израза на лицата им разбра, че не го очаква нищо добро. И все пак не бе допускал това, което го слетя. Не се очуди, че видя сред победителите и Спартак. Позна го и под бронзовия му шлем, който по тракийски обичай покриваше почти цялото му лице. Всъщност, неговото присъствие му вдъхна някаква надежда. Спартак по дух не беше варварин, той знаеше какво значи пленен римски аристократ, знаеше какъв откуп може да получи за него. Уплаши го другият. Отначало дори не позна кой е този брадат варварин с клеймо на роб бедлец, дето беше вторачил в него свирепия си поглед. И все пак нещо в този поглед му беше познато. Срещал го бе някога. Само че за какво го бе срещал, за добро или за зло. Наистина трудно би могъл да открие някогашния си домашен гладиатор, тогава гладко обръснат, както беше прието за такива като него, в това обрасло с буйна грива лице. Щом видя, че пленникът се е свестил, Севт го срита. Ставай, Маркус Красиниус Алвио. Песента и хорото пресекнаха изведнъж. Множеството онемя. Задъхан от гняв и обида, римлянинът се изправи с мъка. И без да се обръща към мъчителя си, заговори на Спартак. Аз съм римски гражданин. Не позволявам да ме докосвате. Искам да се държите с мен, както подобава на римски патриции. Спартак смръщи вежди. Ще се държим с тебе така, както ти с нас. Ще те изпратя в моите рудници. Маркус вдигна ръка. Ти нямаш това право. Спартак погледна към небето. Има ли съм право, ще отсъди историята? Префектът възрази живо. Ти го знаеш. Историята се пише от победителя. Затова победителят е винаги прав. Рим ще бъде тоя победител. Той ще пише историята на всички сразени от него. После като че ли гордостта му неусетно се ступи. Повярвай ми. В рудника не те изпратих аз. Тогава бях ранен. В несвяст. Направи го Астрагал. Аз бях решил да сключа съюз с теб. Предлагам ти тоя съюз и сега. Ти си умен. Знаеш какво значи съюз с Рим. Знам. Отвърна Спартак през зъби. Тогава Севт се изпречи между двамата. Спартак. Рече той. За моята вярна служба ти бях поискал само една награда. И ти ми я обеща. Той посочи с меча си префекта. Ей тоя. Ако ме беше бил, щях да ти го оставя. Ако ме бе осъкатил, щях да ти го оставя. Ако беше посегнал да ме убие, пак щях да ти го оставя.
и се обърна към множеството. Братя Меди, отсъдете. Аз бях гладиатор на този звяр. Маркус Красиниус най-сетне го позна. И разбра, участта му бе решена. Нелепо беше да се надява за пощада. Той се прегърби, посърна. Асефт не спираше да го обсипва с обвинения. Като гладиатор се бих срещу всички зверове и хора, които ми посочи. Веднъж той ме накара да се бия с брат си. Помолих го да отмени боя. Всичко друго, не и това. Той не склони. Аз бях по-опитен. Свалих брат си на земята. И по гладиаторския обичай поисках пощада за победения. Тълпата, настръхнала, слушаше притихнала. Маркус Красиниус обърна палеца надолу. Брат ми се уби, като сам натика меча ми в сърцето си. По лицето на суровия воин се стичаха две мокри вадички. И аз се заклех да отмъстя. Почти простена Сефт. Кажете, имам ли това право? Смърт. Избухна множеството. Смърт. Сефт се обърна към Спартак. Не ще само смъртта му. Искам той римлянин да се срещне като гладиатор с другия пленник. Спартак поклати глава. Нима и у нас ще насаждаме римските нрави. Ние сме се опълчили тъкмо срещу тях. Не щем да бъдем роби, но в същото време не щем да заробваме другите. Не довърши. Трогнати от разказа на някогашния гладиатор, озлобени след кървавото сражение, траките ревяха до прегракване. Да се бият. Да се бият. Мнозина от тях, най-смелите и дръзките, бяха бивши роби, и Дизатралис, и Терес. Петимни бяха да се насладят от позора на вчерашните си господари, от унижението и страданията им, да се порадват на кръвта им. Разбрал, че тоя път няма да го послушат, Спартак се загърна с зайрата си и мълчаливо се оттегли. Сефт го изчака да влезе в палатката си. Тогава заповяда. Отстъпете. В кръг. И докарайте другия. Маркус Красиниус Алвио стоеше безволев насред очистената площадка, още не проумял частта си, неочаквано затъпял като добиче. Внезапно той вдигна очи. И видя насреща си Гайус Салвариус Астрагал, също като него свързани на гърба ръце. Префектът неволно се изправи. Опита да заеме неговата горда стойка, опита да придаде на лицето си същото сурово безразличие. Сефт се изправи пред тях и рече злобно. Горди патриции! Дойде време да заемете местата на вашите гладиатори, които са по-долу от робите. Или не? Още по-зле. Дойде време да паднете по-ниско от тях, защото днес вие ще се биете по заповед на вчерашните си гладиатори. Той се обърна назад към другарите си. В памет на падналите в боя траки аз уреждам тия погребални борби. Млъкни, куче! Извика Астрагал с такъв глас и такъв израз, сякаш стоеше начело на своите кохорти. Не се ли научи най-сетне как се говори с римлянин? Без да се обърне към него, Сефт го перна през зъбите с опакото на ръката си. В следния миг трибунът се хвърли отгоре му така както беше, с увързани ръце. Замахна да го блъсне с глава в бронята. Сефт успя да се отмести и пленникът, излъган в удара, се просна на земята. Сефт изчака да го изправят на крака. Мамиш се, римлянино. Не можеш да ме предизвикаш. Аз няма да те убия. Вие двамата ще се убивате. За наше удоволствие. Отдръпна се и заповяда. Хайде, почвайте. Вие знаете отлично правилата. Войниците срязаха въжетата и им подадоха оръжията. Щом пипна своя меч, Астрагал се хвърли върху Сефт, ала цяла стена от пелти прегради пътя му. Трима траки, влезли в ролята на лорариите в цирка, насочиха към обречените на жежените си копия. Маркус неволно отстъпи. Ала Гайус Салвариус не трепна. Остави плъмтящото желязо да се впие в бедрото му. Само процеди през изскърцали от болка зъби. Муциус Цевола сам изгори ръката си, за да докаже, че е римлянин. Гайус Салвариус Астрагал ще ви докаже, че истинските римляни още не са се свършили. Само варварите са годни за гладиатори, не и римските нобили. Второ копие изцвърча по рамото му. А в това време префектът отскачаше пъргаво от насоченото към него изкрящо желязо. Бийте се! Изкрещя Сефт. Нагрятото до червено острие докосна рамото на Маркус. Болката беше ужасна. Никога не бе допускал това, когато даваше заповед да дамгосват робите му. Тя изведнъж отприщи всички задръжки, на които бе подчинил цялото си поведение. Той забрави какво е, забрави, че е длъжен да умре така, както бе живял, като римски патриции. Остана само едно, страхът от повторното докосване на огъня. И омразата към Астрагал, този, в когото бяха преминали имотът, и богатството, и славата му,
този, който го изместваше навред, този, който го изпревари във войската, този, когото трябваше да търпи толкова време, да му се подчинява, да му угодничи, да го славослови. И когато нажеженото желязо го докосна още веднъж, Маркус Красиниус изкрещя. Брани се, Астрагал. Гайус Салвариус го изгледа презрително. Забрави ли кой си? Забрави ли, че съм твой началник? Дисциплината. Тук няма началници, тук сме равни в неволята. Няма други римляни. И аз ще те убия. Най-сетне ми падна на сгода. И ще отмъстя за всичко. За имота, за униженията, за високомерието. За всичко. За всичко. И замахна с меча. Астрагал едва успя да отклони удара му с щита си. Неволно посегна и той. Беше научен да отговаря на удара с удар. И още нещо, в очите на доскорошния си подчинен той сега откри не сънародника, а озлобен, настръхнал враг, който щеше да го съсече, без да се поколебае. Така неочаквано за всички боят се разгоря. Двамата се засипаха с градушка от удари. Те бяха отлични бойци, владееха до съвършенство изкуството на меча. При вида на това зрелище, за мнозина от тях само далечна мълва, траките побесняха от радост. Развикаха се, закрещяха, притиснаха се да гледат по-добре. Маркус Красиниус Алвио почна да губи търпение. Чувствуваше как бързо отмалява. От удара в главата почваше да му се вие свят. Той скочи светкавично напред, те наведнъж да реши изхода на двубоя. И замахна рязко с меча. Тая хватка му докарваше сигурна победа. Този път на среща му се оказа боец, по-опитен от него самия. Астрагал се отклони леко и префектът политна напред, увлечен от устрема си. Той падна на земята и изтърва оръжието си, което отлетя на пет крачки от него. Докато се опомни, Астрагал го притисна към земята. Опря меча в гърлото му. После погледна несъзнателно към Сефт с ням въпрос в очите. Сефт поклати глава. Виждаш ли се, Алвио? Спомняш ли си за моя брат? Изживяваш ли и ти неговата мъка? Почакай, почакай. Аз още не съм решил какво да правя с теб. Отдолу, под коляното на победителя, Маркус Красиниус дишаше мъчително. Още по-измъчен изглеждаше Астрагал. И горд, спечелил битката. И посрамен. Най-сетне Сефт насочи палеца си надолу. При тоя зловещ знак Астрагал се задъха. Не. Почти простена той. Не мога. От гордата му самонадеяност не бе останало нищо. Той просеше милост, не победеният, победителят просеше милост. Тълпата зарева негодуващо. Заколи го. Заколи го. Не. Трибунът понечи да се изправи. Един Астрагал няма да убие римски патриции за удоволствие на дивите варвари. Нажеженото копие се залепи до врата му. Астрагал трепна. Инк, гладиатори тот мисхтението. JPG. В същия миг Маркус издърпа меча му и с един замах го заби отдолу в корема му. Раненият се препъна, притиснал раната си с две ръце, после рухна сред локва кръв. Префектът се изправи, олюлявайки се като пиян. Пред очите му се въртяха алени кръгове. Струваше му се, че всеки миг ще загуби съзнание. Гадеше му се, от срамния двубой, от гледката на сгърчения труп, от самия себе си. Тогава като отдън земя до чудомите на някогашния си гладиатор. Наградата, която бях определил за победителя, е разпъване на кръст. Като истински роб. Маркус Красиниус Алвио не устоя на този нов удар. Червена мъгла като наводнение от кръв плисна в очите му. Когато пак се свести, първият човек, когато видя напреде си, беше Спартак. Резосът спореше разгорещено с врага му. Спартак. Промълви Маркус. Не искам да умра като роб. Ако ме спасиш, ще ти дам медальона на Химилкон. Кълна се в Стикс, в който се кълнат и боговете. За живота си бе пожертвувал достоинството си на римлянин. За него беше готов да пожертвува всичките си мечти и амбиции, да се откаже от власт и сила. Само да остане жив. Жив. Спартак се извърна изумен. Усетил, че бе налучкал верния път, Маркус заговори. Даде ми го Мокапор, преди да умре. Спартак пристъпи нетърпеливо. Къде е? Скрит в лагера. Само аз го знам. Спартак реши бързо. Ще ти подаря живота. За откуп. Животът ти, срещу медальона. После се обърна към войниците. Докарайте някой пленник. Скоро доведоха един от контуберналите на Астрагал. Маркус Красиниус се преобрази неузнаваемо. Бягай веднага в лагера. Заповяда му той с глас, който не търпи възражения.
В кутията с скъпоценностите под леглото ми ще намериш един сребърен медальон. Донеси го. И знай, колкото по-рано свършиш това, толкова по-рано един римски префект ще получи свободата си. Легионерът вдигна рука за поздрав и се метна на докарания кон. Признателността на Ктиста. Спартак бързаше да се възползва от поражението на римляните, за да ги доунищожи, преди да са се опомнили. И да завземе лагера им, за да се добере сам до скъпоценния медальон. Не се доверяваше на Конто Бернала. Стори му се годен да го излъже, годен да се оплаши от повторно завръщане при страшните варвари. А имаше и друга опасност, да стане жертва на намножилите се мародери, които кръстосваха навред за лека плячка, без да се вслушват в забраните на Спартак. За една броня, за един шлем те бяха способни да обезглавят нещастника, който носеше тоя шлем и тая броня. А виждаше, че и войниците, и началниците им нямаха охота да продължат преследването. Предпочитаха да се порадват на леката победа, с веселби, с хора и с голяй. Дизатралис пръв се осмели да му го каже. Само война да искаш. Тя няма да се свърши. Виж, за празненства рядко остава време. Спартак смръщи вежди. Когато само раниш лъв, или тур, или глиган, оставяш ли го да избяга? За да стане още по-опасен. Или го гониш, докато го доубиеш? Това е друго. Изсумтя едноокият Терес. Не е друго. Полуразбитият враг ще се окупи ти. И отново ще те нападне, обогатен от опита на поражението си. Затова и той трябва да бъде преследван до пълното му унищожение. Стига ни, че ги прогонихме. Сега ги прогонихме, утре пак ще дойдат. От кога налитат, ние ги отхвърляме, а те все се връщат. Лакоми са за земя, за роби. А Тракия има и богата земя, и яки работници. Тия яки работници знаят да се отбраняват. Спартак сви и умрук. С отбрана победа не се печели. С отбрана само се отлага поражението. Рим трябва да бъде ударен право в сърцето. Другото са дръскотини, които не убиват. Само го дразнят. Като леко ранен лъв. Терес вторачи в лицето му единственото си око. Ти какво? Ще ти се да удариш Рим в сърцето? Че ти знаеш ли неговата сила? Именно за това. Ако не бъде сразен, той ще ни зароби. Заробил е целия свят. Само ние още се опъваме. Или ние, или Рим. Той замълча. Млъкнали бяха всички, слисани от дръзките му думи. После отново заговори, тоя път вече по-спокойно, почти безстрастно, но още по-непреклонно. Ще ги гоним до стените на Рим. И ще ги сринем. Ако те опожарят селата ни, земята ни ще остане. И планината ни, в която пак ще оцелеем. Ако ли пък ние сринем зидовете му, нищо няма да остане от Великия Рим. Аз имам мощта да не оставя камък връз камък от тия стени. И да изкореня руминалската смокиня, под която вълчицата откърмила Ромула и Рема. Тогава, както казва преданието, Рим ще запустее. Помогнете ми да стигна до там. По пътя ни ще се надигнат всички потиснати. И ще тръгнат с нас на свещен поход. Сега се обади Дизатралис. Ти поне знаеш колко мрази Рим. Знаеш също, че не съм страхливец. Тъкмо аз ти го казвам. Рим е всемогъщ. Рим има безброй легиони. Спартак отговори. Това е вярно. И все пак римляните са по-малко от робите, които ги хранят. Тия роби само чакат някой да ги поведе. Патрициите са по-малко от плебеите, полуробите, които чакат нови братя Гракхи. Вярно е. Кимна Фертракс. Робите чакат месия. Който срази Рим, той ще бъде месия. Както Рим търси несговорници сред враговете си, тъй и ние трябва да намерим недоволниците в неговия дом. А кои са те? Това са робите. Това са плебеите. Както Рим разделя и владее, тъй и ние сме длъжни да го разделим, за да го завладеем. Робите са ръцете и краката на Рим. Трябва да срежем Ахилесовото му сухожилие, както обезвредяваме облечените в желязо, другаде неуязвими врагове. Той разпери ръце. Това е. Да оставим ли ранения глиган да се укрие в усоите? И утре да нападне жените и децата ни. Първа посрещна с радостни възгласи думите му неговата лична охрана, ядрото, съставено от избягалите роби, които го бяха последвали до тук, все хора, които в тая чужда страна нямаха никого освен него. Спартак ги бе отървал от робството и за него те бяха готови до един да дадат живота си. Какви ли нямаше сред тях? Елини, либийци, картагенци, египтяни, гали, германци, брити, славяни, от всички страни, където ненаситният Рим грабеше синовете и дъщерите им. Фертракс се провикна. Спартак, води ни.
След него вдигнаха махайрите си Тересиди Затралис. Последваха ги останалите. Такива бяха траките, лесно се отчаиваха, още по-лесно се възпламеняваха. Веднъж убедени, веднъж запалени, водачът можеше да ги откара на край земята. Спартак изчака да затихнат виковете им. Тогава се обърна към Терес. Вземи твоите хора. И моята лека пехота. Ще излезеш в гръб на римския лагер. Аз ще настъпя по билото. Когато видиш три огъня, ще нападнеш от запад. Да отвлечеш вниманието им. Тогава аз ще ударя от изток. Разбрах. Изпъчи се Терес. Ще ги направя на пух и прах. Само преториума ще запазиш, с палатката на префекта. Тя ми трябва непокътната. След това войската се раздели на две. По долината начело с Терес бунтовника тръгнаха пешаците, въоръжени с прашки, лъкове, махайри, римски мечове и копия, с брадви, кой каквото докопал. Едни с пелти, други с тежки четвъртити щитове, отмъкнати от легионерите, едни с брони, други само с кожуси, които пазят не по-зле от броните. Подир Спартак потегли тежката конница, водена от Дизатралис, в която се числяха благородниците, всички с брони, разкошни каски и тежки ромфеи на рамо, следвани от копиеносците. По край предводителя се подреди неговата гвардия. Изкачването продължи много. Най-сетне, задъхани и изпотени, бойците се измъкнаха на голото било. Окичиха шлемовете и броните с листа да не блестят и започнаха спускането. От едно скалисто възвишение, обрасло с бодлива хвойна, Спартак погледна към полето. В далечината, в синкава мъгла, се виждаше римският стан. Заслони очи с ръка, той се обърна към Дизатралис. Я виши ти. Помощникът му се взря напрегнато. Тъй е. Рече той. Избягали. И отново се загледа. Виждам обоза им. Бърза надолу по край стримон към Десодаба. Може би към Синтия. Изведнъж той трепна. Гледай, гледай. Строят им се разбърка. Колите се пръскат без реда. Бягат. И тотчас добави. Та това е Терес. Вълкът менява козината, нрава си не менява. Не е могъл да устои при вида на плячката. Отдавнашната му неприязен бе намерила отдушник. От първия ден благородникът и размирният селяк не можаха да се спогодят за най-голямо огорчение на Спартак. Дизатралис. Рече Спартак с почервеняло от гняв лице. Възлагам на теб да отведеш войската по Стримон. Аз ще догоня Терес, ще го изпратя подир отстъпващите римляни. На всяка цена трябва да ги доунищожим, преди да стигнат Десодаба, преди да се съединят с другите. Метна се на коня и препусна надолу, последван само от двама телохранители. Беше ядосен. Терес се бе проявил отново като истински тракиец, непокорен и своеволен. Прави бяха римляните, като казваха, че траките забравят войната, щом зърнат обоза. Затова губят свободата си, макар че са най-смелите бойци на света. Всеки прави каквото му хрумне. Не виждат как в стръвта си към лична независимост сигурно крачат към робството. Ако беше Севт, нямаше да постъпи така. Севт беше гладиатор, дисциплиниран като римски войник. Такива трябваше да станат всички меди, всички траки, всички врагове на Рим, за да се надяват на победа. Само че Севт сега беше далече, може би вече достигнал Скаптопара на път за Дентелетика, където го бе изпратил Спартак да дири братска подкрепа срещу завоевателя. Сега Дентелетите, утре сердите, в други ден бесите, синтите, сатрите, одомантите, всички траки щяха да се надигнат, ако повярваха в силите си. Билото взе да се снижава бързо. Вместо бодливите хвойни се ширнаха зелените пасища. Подплашени овце от връхлетелите конници се пръснаха към гората. Постепенно пасищата преляха в ниви с едва покарали пролетни посеви. Тук там се виждаха дървени рла с железни лемежи, изоставени от избягалите орачи. Спартак свърна вляво към тясната просека. След припека на откритото горската хладина го освежи. Дори му се прииска да запее, че беше жив, че се бе отървал от робството, че бе победил Маркус Красиниус, че скоро плочката на Химилкон щеше да му разкрие тайната си мощ. Внезапно конят му се препъна и се сгромоляса на земята. Ездачът отхвръкна насред пътеката. Изправи се на часа. Изтегли меча, успя да посрещне прав излетелите от храстите римляни. Препънали се бяха в опънатото въже и конете на телохранителите му. Единият беше смазал с тялото си ездача. Другият боец успя да се изправи. Двамата се хвърлиха смело срещу дозината нападатели. Зазвънтяха мечовете.
И все пак от първия миг беше ясно колко неравна е тази битка. Примъкнал се незабелязан през шубраците, един легионер прободе телохранителя в гърба. Спартак разбра безсмислието на съпротивата си и побягна. Римляните се спуснаха с викове подир му. Той беше як, издръжлив мъж. Рудникът го бе закалил още повече. Забеда и легионерите бяха хора от желязо, закалени в походи и сражения, преследваха го упорито по петите, неотстъпно. Затова той свърна в гората. Съобрази. Те не бяха горяни. Не познаваха гората. Не умееха да различават под пластовете суха шума коварните ямки, в които могат да си счупят краката. Не умееха да избират пролуки, не допускаха колко жестоко дерат еловите вейки, не бяха свикнали да се прегъват пред ниските клонаци. Неусетно взеха да изостават. Двамина се проснаха на земята, виейки от болки. Другите, макар и по-предпазливи, не се отказаха от гонитбата. Не мислеха дори да се откажат. Защото бяха дезертьори, изгубили се в паническото бягство. Бояха се от сурово наказание, когато се върнат в частите си. Но виж, един пленник, и то тракийски аристократ, можеше да смекчи наказанието им, можеше дори да им донесе награда. Зато и въпреки, че бяха грохнали от умора, не се отказваха, продължаваха да го следват с размахани мечове. Спартак отново излезе на пътечката. Беше взел значителна преднина. А и той не беше от желязо, и той се бе преуморил от лудия бяг из гората. След стотина крачки пътеката го отведе до тясно мостче, опънато между скалистите брегове на дълбока урва. На дъното и на дълбочина десетина човешки боя се пенеше буен поток. Спартак притича по моста. На отсрещния бряг спря, изкушен от внезапен порив да го събори, да прекъсне пътя на преследвачите си. Опита да изкърти с ръце една града, замахна с меча. Убеди се бързо, че това няма да му се удаде, преди да дойдат преследвачите. Затова продължи нагоре, поел си малко дъх, решен да се шмугне пак в хръсталака. И ако добие голяма преднина, да заличи следите си. Тогава зад гърба му излезе Тарула. С брадва в ръка. Тръгнал бе да насече дърва. И бе чул човешките викове. Скрит в украйнината, бе видял всичко. Преценил го бе на часа. Още не бе станало късно. Без да губи време, той замахна с брадвата. Правил бе мостове и знаеше градежа им. Удари направо върху подпорната града. При втория удар я пресече. Замахна към другата. Римляните вече наближаваха. Схванали намерението му, те закрещяха отдалеч. Тарула удари повторно. По трети. Тая града излезе по-здрава. Устоя. Първите преследвачи вече стъпваха на моста, а той още продължаваше да сече. Един мет на копието си и то се заби в ребрата му. С последни сили ктистът нанесе последния замах. Дървеният градеж изскърца глухо и бавно се срина надолу, увлече с себе си тези, които вече бяха стъпили върху него. А Тарула се отпусна на земята. Аленото петно върху бялата му дреха нарасна. Дочул новата глъчка, Спартак се обърна. И видя станалото. Без да се двуми, хукна назад. Вдигна ранение на ръце, понесе го към гората. Тарула отвори очи. В зениците му светна доволство. Задъхън, той прошепна. Ти се бориш за такива като нас. Аз съм ктист. Клетва съм дал. Нямам право да убивам, нямам право да дойда с войската ти. Но имам право да пожертвувам себе си. Имам право. Спартак усещаше по тялото си парещата влажност на изтичащата кръв. Наскуба бяла садина и я натика в раната. После отново забърза. Най-сетне достигна отшелническото селище. Ктистите го наобиколиха, поеха ранения си събрат, положиха го върху нара му, разтичаха се забилки и лекове. Тарула размърда устни. Не е вярна старата мъдрост. Днес е друго. Днес, който не точи меч, от меч загива. Чуйте ме, братя. Когато те нападне вълкът, няма място за кротост. Когато те нападнат потомците на бозалите от вълчицата, няма място за кротост. Има два изхода, или мъртъв, или роб. Аз бях роб. По-добре мъртъв. Изведнъж той клюмна. Тракийският конник беше поел душата му, за да я отнесе горе. Ктистите докараха един кон. Хубав е, рече Спартак. А той разбираше от коне. С листа на воден орех е хранен, похвали се единият ктист. Затова. Спартак не се очуди. Той знаеше това, знаеше също, че от бодливите кутийки на водния орех бедните траки правят и хляб, който затяга стомаха при летните разстройства. Метна се върху коня и препусна към Стримон. Когато стигна там, ордата на Терес бе оплячкосала неприятелския обоз.
В грабежа се бяха включили и доведените от дизатрали изконници. Много време пропиля Спартак, докато събере отново войската си, вече намаляла наполовина, ала не от ранени и убити, ами от мародери, зарязали частите си, за да отмъкват в селата си награбеното. Меди! Провикна се ядно Спартак. Вие, най-смелите мъже в света, стига плячкосване. Терес се засегна. Това е войната. Спартак го стрелна с поглед. Беше. До днес. Вече не е, вече е въпрос на живот или смърт. Или римляните, или ние. Войниците мълчаха. Вече не възразяваха открито. Но той четеше в смръщените им лица, че недоволствуват от новия ред, който опитваше да им натрапи. Много от това, което той изискваше от тях, им беше чуждо и непонятно. Векове, хилядолетия наред дедите им бяха воювали така, прогонваха враговете, ограбваха ги и после се връщаха отново към стадата и нивите си. Не ги преследваха в чужбина. Там се биеха с тях тамошните племена. Ала волята на Спартак, упоритата му вяра в своята правота, прямият му, изискващ безусловно подчинение поглед неволно покоряваха. Хипнотизираха. Тракиецът, когато те гледа, дори не мигва. Ала погледът на Спартак беше по-твърд от всички. От ясните му очи сякаш излитаха сини мълнии. Никой не можеше да устои срещу тяхната стоманена настойчивост. След мен. Извика Спартак и поведе останките от войската си подир отдавна отстъпилите римляни. Никога не забравяше златното правило, че преследването изисква най-голяма предпазливост. Затова отправи далече напред няколко конни разезда. По пътя му насреща се зададе керван от волски коли, натоварени с стоки, кожи, осолено месо, жито, мед, восък, дървен материал. Търговците яздеха отстрани, въоръжени до зъби, а подира им подтичваха слугите, хванали се за опашките на конете им. Да ви закрилят боговете. Поздрави ги, Спартак. Откъде и накъде? Един белобрат търговец отговори. От Синтия към Византион. Съществуваше неписан обичай, търговците имат право да преминават през всяка страна по определените пътища. Само плащат данък на владетеля. От Синтия до Византион керванът щеше да прекоси земите на десетина племена – синти, одоманти, византи, сатри, македонци, крестони, мигдони, ситони, кикони, травси, долонки и на всички щеше да заплати това право. А накрая след цялото това плащане пак щеше да спечели. Иначе нямаше да има търговия, иначе резосите и благородниците нямаше откъде да купуват чуждоземни платове и скъпоценни камъни, селяците нямаше да имат сол. Срещнахте ли римляни? Запита Спартак. Да, на 2 часа път от тук. Тракийският вожд загуби надежда. Трудно щеше да ги настигне, преди да влязат зад стените на Десодаба. Тогава пристигнаха в кариер първите му разузнавачи. Срещу нас настъпват 4 кохорти начело с претора. Това обръщаше всичко, надолу с главата. Малобройната тракийска дружина не можеше и да помисли за открито сражение с такава сила. Спартак разпрати вестители в цялата околност да съберат отново разпилените бойци, да докарат нови доброволци, а той отклони дружината си на изток към предпланините на Орбел. Над пътя, по който щяха да минат настъпващите кохорти, прорязал като сухо русло вековната дъбрава, се издигаше естествената крепост на малко плоско възвишение. Единствено там траките имаха възможност да се укрият и да изчакат римската колона, за да я ударят в фланг, ако намерят сгоден момент. Спартак изведе бойците си горе. Платото едва ги побра. Тясно 100 разкрача и дълго около 300, то стърчеше над избоялата дъбрава като скалист полуостров сред кипнало зелено море. Войниците побързаха да натрупат по окрайнината му камъни и дървета, с които щяха да затрупат врага, ако станеше нужда. И ето сред облак прах се зададе неприятелският авангард, грейнал на слънцето от хилядите отблясъци на излъсканите брони и шлемове. Отстрани препускаха конните разузнавачи, пръснати в широка верига, която прочесваше цялата гора. Тоя път римляните настъпваха по всички правила на бойния си ред. Един малък отряд се отклони да разучи и възвишението над пътя. Убеден, че вече няма надежда да остане неоткрит, Спартак заповяда готовност за оттегляне. Залегналите в засада траки пронизаха с безпогрешните си стрели на влезлите съгледвачи. Ала римляните имаха строг ред, през определени промеждутъци от време съгледвачите бяха длъжни да докладват. Щом като тези не се завърнаха, другарите им препуснаха назад. Бяха подушили клопката.
Спартак даде заповед да се измъкват. Тогава чак разбра, че е закъснял. Към шийката на заетия от него полуостров настъпваше нова римска кохорта, настъпваше в пълен бой наред, разгънала манипулите си. Отдолу през гората се построиха за бой и дошлите от Десодаба легионери. Неочаквано от дебнещ ловец Спартак се превърна в преследван дивеч. Беше попаднал в собствената си клопка. Глупак. Изруга се той гласно. Терес бунтовника го изгледа със здравото си око и изръмжа през зъби. Никой не се е родил военачалник. Мъдростта и воинското умение се добиват не от победите, а от пораженията. Изкуството е да победиш не когато си по-силен, а когато си по-слаб. Изкуството е да се измъкнеш от пълно поражение. Като сега. Спартак се обърна рязко. Още не му бе простил за непокорството. А ти знаеш ли как? След кратко замислене Терес отвърна. Легионерите умеят да се бият само тъй, както са ги учили в казармата. Тогава са непобедими. Силата им е в дисциплината. Тя е и тяхната слабост. Нарушиш ли бойния им ред, те се объркват. Сега на всяка цена трябва да попречим на манипулите им да се разгънат. Нощта настъпваше бавно от изток. Слънцето вече се тулеше зад струпаните над кръгозора мътно лилави облаци. Римските манипули, подредени шахматно, прииждаха уверено насам като огромни железни търлежи. Пред тях настъпваха на пребежки прашниците и велитите. Трябваше да ги задържат до нощта. Спартак изтегли бойците си в най-тясното място на полуострова и докато неговите прашници и стрелците му задържаха враговете, останалите струпаха набързо камъни и дървета в една груба стена. Теснината попречи на римляните да настъпват в привичния им строй. Изчакал търпеливо този момент, Спартак заповяда атака. Траките се хвърлиха да секат, превърнали я се в безредна тълпа противник. Прашниците и валитите не устояха, отстъпиха, блъснаха се в настръхналата стена на тежката пехота, която най-сетне успя да заеме тяхното място. Напредвайки като железен валяк, тя изтласка назад траките до теснината. И там също обърка реда си. Широките щитове задръстиха междините в редовете, не оставиха пролуки за копията и мечовете. А от набързо построената стена бранителите ги засипваха с градушка от камъни и стрели. Внезапно Спартак се обърна, чул някакви гневни викове. Той изтича до скалата и погледна. По тясната козя пътечка бягаше свързани на гърба ръце плененият префект, като по чудо се задържаше да не падне в пропастта. Хвърлените по него копия и стрели не го засегнаха. Изтърколените камъни профучаха над главата му. И тоя път фортуна го бе взела под своя закрила. Спартак махна с ръка и се обърна към Терес. А сега? Бунтовника се усмихна. Като се мръкне, ще оплетем стълби от повед. Ще запалим гората и в суматохата ще се спуснем по стълбите. Резосът се замисли. На думи всичко изглеждаше много лесно. Така веднъж аз се спасих от моя капор, доизказа се Терес, усетил колебанието му. Научих го аз от други го. Всъщност, Спартак хареса тоя план от самото начало. Възприел бе изведнъж и основната мисъл на бунтовника. Силата на Рим наистина се крепеше върху неговия бой на ред. За да бъде сразен, трябваше при всички случаи да бъде разстроен този ред, да не се позволи на манипулите му да действуват. Щеше да запомни тези уроци. И някога, след години, когато едноокият разбойник щеше да бъде далеч от него, Спартак щеше да прилага неговата тактика начело на възстаналите роби и да громи легионите на Рим. А със стълби от дива лоза щеше да измъкне другарите си, обсъдени на Везувие. Слънцето изведнъж се скри зад кръгозора. Мракът неусетно избликна от усоите, заля планината. Навикналото ухо на тракийския вожд долови нещо нередно, подозрително смълчаване пред грубата му крепост. Той изтича нататък. Дизатралис го пресрещна с шепот. Става нещо. На два скока Спартак се озова на връх стената. Гледката, която му се откри, го озадачи. Легионерите отстъпваха. Но правеха това не както трябва. Ако имаха заповед, те щяха да се оттеглят вред, зад нишком, прикрити зад щитовете си. Ако бяха разгромени, щяха да се пръснат в безпорядък. А те? Те се люшкаха насам-натам като пияни. Траките прострелваха всички, които се запътеха към укреплението им. Някои, без да виждат пропастта, падаха в нея. Трети, ей тъй, случайно избрали правилна посока, след 100-200 крачки се просваха на земята и почваха да повръщат. Малцина още се държаха на крака.
но и те бяха изплашени, обхванати от ужас пред зловещото чудо, което унищожаваше кохортата им. Не, не беше уловка, не беше бойна хитрост. Силата на предводителя се изразява в бързите решения. Спартак заповяда кратко. Напред. Заразени от неговата вяра, добили дързост при жалкия вид на враговете, траките се спуснаха безмълвно след него. Никой не оказа съпротива. Едните, които все още не бяха изгубили съзнание, сякаш не ги виждаха. Другите, външно здравите, се чудеха как да избягат. Дизатралис съзря един легионер, който поглеждаше оплашено изпод купчи на трупове и паднали в безсъзнание легионери. Я го извлечете. Заповяда той. Двамина траки докараха пребледнелия Мециус Публиус Либеон. Спартак запита. Какво става тук? Мециус изтръпна, познал го на часа, познал страшилището, за което говореше с трепет цяла Македония. От татула е. Рече той. Какъв татул? За смелост. Да не ни слети нова децимация. Изведнъж Дизатралис се сети. Та това е моя работа. Аз ги излъгах тъй. Ами ти. Обърна се Спартак към Мециус. Не ти ли действува? Не ми се струва да си станал голям храбрец. Аз не пих. Неща смелост. Искам разсъдливост. Баща ми беше смел, но го децимираха. И майка ми, и братята ми останаха без баща, без пенсия, без земя. Сега аз съм им опората. Аз съм длъжен да оцелея, за да получа пенсия и земя. Спартак премисли малко, после рече. Добре, върви си. И поведе дружината си нагоре, към планината. Прокобен сън, Сайне препускаше лудо през горската просека, без да се страхува, че може да пребие и животното, и себе си дори. Белодрехи тектисти, събратята на покойния Тарула, които кръстосваха страната навред, и го бяха казали първи. После срещнатите овчари и побегналите от римляните роби го бяха потвърдили. Цял римски легион начало с претора по лична заповед на консула Апиус Клаудиус Пулхер настъпваше насам да усмири най-сетне непокорника, който не само отказваше да сключи съюз между Медика и Рим, ами подстрекаваше срещу господарите на света другите тракийски племена, подмамваше към бягство доскоро послушните роби. Сайне трябваше да му го каже. Изглежда той още не бе го научил. Иначе как можеше да се обясни лекомислието, с което продължаваше да се отдалечава надолу по Стримон, докато преторът бързаше да му отсече пътя към непристъпния Орбел. Войната си беше война. Тя си имаше своите богове. Имаше си богове и земята, които казваха кога да бъде зима, кога пролет, кога да се сее, кога да никнат посевите, кога да зреят. Земята не чакаше. Докато мъжете се мъкнеха зажаднели за кръв подир Спартак, нарамили копия и ромфаи, жените и старците, тъй децата не спираха своята работа, нагърбили се и с мъжките работи. Оряха, копаеха, пасяха стадата. Ей там, на рътлината, дружина девойки скубеха лена, наблизо белобрат старец заоряваше баклата да натори нивицата си, малко по-нагоре няколко бабички плевяха из класилите жита. Небето беше причерняло от зърнта. До обяд стана съвсем ясно, че ще вали. Кълбести облаци се търкаляха над планините като понесени от вятъра гигантски руна. А по тях се открояваха белите градоносни повлекла като оскубаните потръните кичури вълна. Двама старци опъваха с съсухрени ръце лъковете срещу небето, дано оплашат бога на гърма и бурята. Не им се удаде. Сайне едва ги отмина и градушката зачатка. После сякаш отгоре и се срина сипе и от лед, сякаш легион прашници едновременно запокитиха насам вместо камъни ледени топчета, едри като яйца. Девойката се свря под един стар чинар да запази и себе си, и добичето от небесния гняв. Докато преброи до 10, и земята побеля, застлана с леден чакъл, примесен с обрулени вейки и листа. Наоколо се разпълзяха мътни порои от тиня и лед. Захладня. Ала както връхлетя бурята, тъй си и отиде. Отгърмя не иде към Донакс. Сайне махна с ръка. Да върви нататък, да шиба по камънаците, само да пощади човешкия труд. Не го пощади. Грешен беше този свят. Сърдити бяха боговете. Където минеше, девойката виждаше полегнало просо, коноп, ленища, обрулени овошки от плод и от шума, сякаш след листопад. И оклюмали, също обрулени от съдбата старци и жени, които бяха наизлезли да видят отмъщението на боговете. До Стримон беше все така. Девойката прегази реката през брода и продължи. А отвъд като че ли ни зърно не беше паднало. Градушката бие до слог, тъй казваха старите. Най-сетне го настигна.
Спартак крачеше пред пъстрата си армия, нараснала отново, след като плячкаджиите се бяха върнали пак при него, докарали със себе си нови множества жадни за бой и грабеж. След като отвред се стичаха към него непокорните траки от други племена, отказали да се подчиняват на подчинилите се напълно на Рим Резоси. След като навред по пътя му възстаналите роби тичаха да го посрещат с заграбеното оръжие на господарите си. Спартак я изгледа недоволно. Тук не е твоето място, Сайне. Той е там, където си и ти. Отвърна му дръзко тя. Лицето му омекна. Чака ни кръв, Сайне. Рече той. Прибери се в храма. Там ще дойда. Тя се наведе и пошепна на ухото му. Досещаше се, че не биваше да го чуят всички, да не създава смут и тревога. Апиус Клаудиус Пулхер, консулът, е пратил цял легион да ти отреже пътя за връщане. Знам. Отвърна кратко той. Какъв предводител съм, ако не науча това? Тогава защо упорствуваш? Нашата сила е в планината. Който се е наел да мери сили с Рим, е длъжен да се бие навред, където може да срещне римляни. Той също се наведе до ухото й. Слушай, Сайне. Кохортата на Маркус Красиниус Алвио има почивка. Останала е на лагер. Бързам да я нападна, докато преторът си губи времето с проходите на Орбел. Да взема медальона. Без огъня на Анибал не ще успея. Тя стисна ръката му. Остави го сега. Да се върнем, докато не е станало късно. Ще се крием там. Орбел не допуска чужденци. Ще бъдем все заедно, ако трябва, ще умрем заедно. Той поклати глава. На тоя свят човек не идва тук тъй. Идва да свърши нещо. И си отива. Тъй както отива на нивата да оре или в гората на лов. Нито моят живот сам за себе си е ценен, нито чуждият. Ценна е целта, на която служат. Девойката прошепна глухо. За мен е ценен само твоят живот. Нищо друго. Боя се за теб. Страхува ли се човек, когато се връща от гората с дивеч? Защо тогава го е страх, когато се връща от тоя живот, временния, към другия, вечния? Тя почти изплака. Не искам да умреш. Аз също жадувам безсмъртие, Сайне. И знам, безсмъртен е този, който остави име в историята. Тъй казват елинските философи. Историята се пише от победителя, Спартак. Ще запише ли и твоето име? Или ще те оклевети? Той я погледна замислен. Ако победим, ще я пишем ние. Ако бъдем победени. Тогава защо ни е история? Дизатралис дотича с коня, скочи от седлото и приближи до Спартак. Преторът стяга обръча зад нас. Не се ли измъкнем овреме, после ще бъде късно. Младият водач стисна устни. Вие сте ми се доверили. Сега за мен съществува само вашето доверие. И аз ще го оправдая. Аз и ти, и всички тук, сме тръгнали не само да хвърлим камък по лъва, а сетне да бягаме от дома. Ние сме тръгнали на лов за лъвове. Едноокият Терес се вмеси в разговора. Спартак е прав. Победата се усмихва на онзи, който знае да напада. Арес значи тоя, който се втурва, а не тоя, който бяга. Дизатралис се засегна пак. Не съм дете да ме поучаваш. Аз също съм тракиец. И воин. Аз също знам кога може и трябва да нападам. Но знам и кога се налага да отстъпя. За да запазя силите си и да ги стоваря върху неприятеля, щом аз намеря за добре. Пък и хората не щат да се отдалечават от планината си. Страх ги е. Траките не се страхуват. Сряза го Терес. Трак значи храбрец. Ами не вярват много-много на вас, Божен благородниците, дето сте ги яхнали и не смятате да слезете от гърбовете им. Дизатралис скочи насреща му. Ти какво? Смут ли подклаждаш, бунтове ли? Терес отвърна решително. Че да не му е много добре на народа. Защо аз избягах в планината, защо ме последваха и другите? Спартак не е мой капор, истина е. Затова и аз съм с него, затова му вярвам. Защото е бил роб, познал е теглото. Ама такива като теб. Спартак не понасяше ежби сред войската си. Я спрете. Рече той. Раздорът е ахилесовата пета на нашия народ. Аз искам армия с тракийска храброст и римска дисциплина. Не я ли постигна, жалко за всичко. Рим ще ни смаже. И още нещо. Никого не водя на сила. Който не е съгласен, да си ходи. По тракийския обичай. И им обърна гръб. Дизатралис млъкна обиден. Въпреки това не си отиде. Откачи от седлото мех с вино и пи жадно. Да разсее умората. И яда си от перченето на бунтовника. Спартак като че ли го забрави.
Обърнат към Сайне, заговори повече на себе си. Но ще сънувах сън. Прокобен. Уж съм пред стените на Рим. С неизброима войска. А все не мога да го превзема. Знам, че Анибаловият огън може да ги срине, да отвори проход за бойците. В същото време пък знам, че този огън не е у мен, че е при теб, в Медика. И аз искам да се върна при вас. За теб, за магическия прах. А не мога. Накъдето опитам, все без изход. Все кръстове, на които висят моите хора. Кръстове, кръстове, хиляди кръстове, като гора. И зад тях друга гора, от римски копия. Сайне прехапа устни. Тя беше жрица на Дионис. А Дионисовите жрици са гадателки. Сънят беше лош, злокобно знамение. Смутеното и сърце се сви още по-болезнено, спрядаха й. Това е грозен знак. Промълви тя съкрушена. Послушай и мен, Спартак. Послушай и боговете, които говорят с нас посредством сънищата. Върни се. А той, сякаш не чул, добави. И най-зловещото. От крепостта се бе привел префектът Астрагал, като жив, и ми се надсмиваше. Не виждате ли, варвари, че още не сте дорасли да се мерите с Рим? Тоя път Терес прекъсна разговора. Време е да дадеш почивка. Цялата сутрин хората крак не са подвивали. Те не са като теб и мен. Вярно е. Кимна Спартак. Нали за това аз ходя пеша, за да знам колко издържа човек. Свири отдих. След заповедите на стотниците и десетниците бойците насядаха по пътя като подкосени. Повечето полегнаха и тутък си заспаха. Останалите извадиха от торбите хляб и сирене, пушено месо или лук и ряпа, кой каквото сварил да вземе в бързината. Задъвкаха лакомо. Сайне пристъпи към Дизатралис. Съзнаваше, че върши нещо нередно. Но не намери сила да му се възпротиви. Убедена беше, че любимият не биваше да върви повече напред, че беше длъжна да го върне, да го спаси от гибел. Дизатралис. Рече тя. Ние трябва да се изтеглим към Орбел. Трябва, я. Изръмжа той с пълна уста, като отпи няколко едри глътки вино. Спартак ни води направо към самоубийство. Някога бащата на майка му, за да не падне в плен, накарал невръстния си син да го убие с меча му. А има ли някакъв изглед още да се измъкнем назад? Той изтри с длан устните си. Знам един проход, през който римляните няма да ни забележат. Сега вече Сайне постави решителният въпрос. Ами ако стане нещо с Спартак, ще успееш ли да измъкнеш войската ни оттам? Ще мога, я. И пак отпи от виното. Сайне реши. Приведе се към Спартак, който беше седнал върху сваленото седло на коня си. Има още време. Премисли. За теб, за мен, за хората. Не ти ли е жал? Той стисна ръката й. Вярвай ми. И ти, и другите. Знам какво върша. Нямаше право да й го каже. Длъжен беше да мълчи. Научил го бе от римляните. Никой военачалник не разкрива плановете си дори пред най-доверените. Защото предателите са навред. Слухтят. Силата на стратега е в изненадата. Изненадата е половин победа. Замълча. Не й каза, че бе изпратил Сефт при Дентелетите, за да им предложи съюз срещу римляните, че за това участие им бе обещал цялата плячка, че още днес медите и Дентелетите щяха да нападнат лагера на Маркус Красиниус едновременно от две страни. И щяха да го прегазят набързо. После щяха да заобиколят от север и да се окажат в гръб на претора. За такива важни планове не се говори. Те не се обсъждат. Чуе ли само нещичко врагът, и всичко пропада. Сигурната победа се превръща в сигурно поражение. Сега тактиката на противника му беше много проста, детински наивна. Той даваше ясно да се разбере, че напредва от север и юг. Легионерите не пазяха тишина, пращаха напред конни разезди. Надуваха тръби. Само на запад, към Стримон, се спотайваха. Надяваха се, че така оплашен, както се бяха оплашили Сайне и Дизатралис, щяха да вкарат в клопката и Спартак. Не допускаха, че и той имаше свое разузнаване, и то по-добро от тяхното, че бе пратил натам свои съгледвачи. И те бяха видели из гората проблясванията на шлемове, макар и маскирани с шума. Бяха зърнали и някои промъкващи се нататък контубернали. Внезапно Спартак трепна. Видя. Отсреща върху хълма зад стана на Маркус Красиниус се източваха в стопления въздух три пушека. Уговореният знак. Севд бе довел Дентелетите. И го чакаше. Очакваше неговия сигнал. Така улисан, зарадван, замислящ последните подробности на атаката, Спартак не забеляза как девойката изля в поднесеното му ястие някаква отвара.
Без да подозира всичките коварства на любовта, той изяде доверчиво храната си и се изправи. Ставай! Готви се за път! Преуморените войници се надигнаха неохотно, поеха оръжията си, нахлупиха шлемовете и калпаците. Но докато се построят, водачът им почувствува нещо нередно. Някаква необичайна отпадналост. Преуморен ли беше и той? Или болен? И то тъкмо сега. Очите му взеха да се затварят сами. Прозявка разпъна дробовете му. Напразно траките очакваха заповедта. Напред! Спартак престана да ги вижда. Забрави коя и каква беше задачата му. Подпря се на коня си. После коленете му се подгънаха и той се свлече на земята. Тересиди Затралис се спуснаха да го подкрепят. Вдигнаха го на ръце. Раздрусаха го да го събудят. Напразно. Сай не пристъпи пребледняла, с разтоптяно сърце. Едва сега се оплаши от това, що бе сторила. Но вече нямаше връщане. Не я беше грижа за стремежите на Спартак, за честолюбивите му мечти. Не я интересуваше ни огънят на картагенците, ни гибелта или оцеляването на Рим. Интересуваше я само той. Насила, против него щеше да го спаси. Тя беше жрица на Дионис. Познаваше билките, познаваше и билката на съня, червения мак. Смакова отвара го бе приспала сега, за да го спаси. Резосът е болен, рече тя, след като сложи длан на челото му. Няма кой да ви води срещу римляните. Терес се изправи. Спартак беше тръгнал да смаже лагера на Маркус Красиниус. Ще изпълним заповедта му и без него. Дизатралис се противопостави раздразнено. Знам защо държиш толкова на това, заради плячката. Терес се хвана за махайрата. Аласай не застана между тях. Оставете хапливите думи. Полза няма. Най-важното е да се спасим. Да спасим и болния Резос. И като потвърждение на това от двете им страни се чуха роговете на настъпващите кохорти. Дизатралис. Обърна се тя към него. Можеш ли да ни изведеш през клисурата, за която загатна? Мога. Тогава, води ни. Време няма. Терес бунтовника възрази решително. Недовършената атака е равна на поражение. Не ме учи как се воюва. Сряза го Дизатралис. От разбойници умнеща. Ако не бе изпил толкова вино, тези думи надали щяха да се изплъзнат от езика му. Сега виното говореше. Във виното е истината. А казаната истина запалва разприте. Махайрите бяха изтеглени отново наполовина. И отново Сайне и другите траки трябваше да ги разтървават. Аз ще изпълня заповедта на Спартак. Отсече Терес. Ще нападна лагера. Вярвам в плана на Спартак. После посочи към север. И още нещо. От сутринта е черно към Донаксис Комброс. Значи, че вали, значи, че Стримон е придушла. Дизатралис изръмжа. Твоя си работа. Аз се връщам към Орбел. Няма да ме оплаши една придушла река. Така войската на Спартак се раздели на две. Терес и онези войници, които жадуваха за плячка, продължиха напред. Дизатралис и Сайне редом с носилката на Спартак поеха назад. Непрекъснато ускоряваха хода си, накрай почнаха да тичат. Клещите на римските кохорти се стягаха неумолимо. Девойката вече слушаше заповедите на центурионите, звънтежа на оръжията, ругатните на десетниците. Далеч ли е? Запита тя следващия я Дизатралис. Той посочи потъналата в черно-синя сянка бразда, която разсичаше дълбоко зелените поли на планината. Още малко. Нямаше смисъл да се спазва някакъв ред. Всеки бягаше, както може. Ако опитаха да се престрояват, щяха да загубят ценно време. Римляните щяха да ги преварят. А веднъж влезли в планината, бегълците можеха да се разгънат набързо, както си искат. Най-сетне отсреща им зейна като тайнствена крепост на порта устието на пролома, оградено с две отвесни скали. Оставаше им само да прегазят Стримон. Тогава разбраха правотата на Тересовите думи. Напреде им се изпречи нетихата река, която бяха прегазили сутринта, когато в бистрите й води се виждаха дори плуващите риби, а плитчините бяха обрасли с водни орехи и лилии. Сега Стримон се бе превърнал в мътна клокочеща стихия, която се надигаше и заливаше бреговете си. Тя вече бе опряла до короните на крайбрежните върби, които стърчаха като зелени островчета сред кафяво разпенено море. И конници, и пешаци се спряха като вкопани. Пътят им бе отрязан не от неприятелите, а от самите богове. Боговете ги бяха изоставили. И тогава с грозен рев, вледенил сърцата им, отвред се втурнаха скритите в засада легионери. Баритус.
Баритус. Дори така изненаден, Дизатралис не изгуби присъствие на духа. Изтрезня мигновено. Защото беше стар воин, видял и патил. Попадал бе в стотици засади, устройвал бе други стотици засади. Той закрещя заповедите си, престрои невероятно бързо бойците си за отбрана. Баритус. Баритус. Заехтя отстрани, отзада им. Бяха обградени отвред. И това не отчая опитния воин. Като че ли тъкмо в решителните мигове, при крайна опасност, показваше кой е той и на какво е способен. Един поглед му бе достатъчен да прецени, че все пак между върбалака и настъпващите от юг легионери е останала още незаета пролука. След мен. И се хвърли нататък. Посече неколци на римляни, които опитаха да осуетят намерението му, и се отдръпна да прикрива отстъплението на дружината си. Когато носилката на Спартак премина покрай него, римските манипули налетяха като побесняла лавина от желязо и дива ярост. Започна сечта. Разпръснатите траки навлязоха в реката, единственото им спасение, която повлече надолу и мъртви, и живи. Някакъв легионер, по-дързък от другите, разпознал в носилката тракийския резос, се спусна да го пробуде с копието си. Ала насреща му се изправи Фертракс. Той протегна напред щита си. Тоя път щитът не издържа, струши се на няколко отломъка. И полетялото копие вместо в тялото на Спартак се заби в гърдите на Гала. Той се строполи върху носилката. Последното, което чу Сайне, бяха неразбраните думи на умиращия. Спартак. Разплатих ти се. Приживе. Една глътка вода в мината струва. Много скъпо. Много. Сбъднато предсказание, Сайне се свести. Отвори очи. Отначало не си припомни нищо, объркана, слисана. Какви бяха тия трупове край нея? Какво диреше тя сред тях? Съзнанието й се възвръщаше съвсем бавно. Като халките на разкъсана верига взеха да проблясват в паметта и отделни събития. Изведнъж тя се надигна, припомнила си всичко. До последната подробност. Бягството, засадата, придошлата река. А Спартак? Къде беше Спартак? Солюляна стъпка, хванала с ръка главата си там, където я бе ударил с нощи вражият камък, тя пристъпи между труповете. Трябваше да бърза. Защото се разсъмваше. И римляните щяха да дойдат за своите мъртъвци. Длъжна беше да го намери преди тяхното идване. Навеждаше се, вглеждаше се потресена в познатите изцъклени очи, обръщаше на гръб захлупените възнак трупове. И с всяка крачка надеждата й нарастваше. Нямаше го. Докато не видеше трупа му, все имаше надежда. Избягал е. Но не. Къде ще бяга? Та нали тя го упои? Оставаше и само едно упование, да го е спасил Дизатралис. И Дизатралис не беше сред убитите. Така достигна реката. Водата вече се бе отдръпнала в коритото си, утаила върху зелените брегове цяла педиатиня. А отклоните на върбите висяха като лиша и цели ръкойки треви и слама да напомнят за отминалата стихия. В кълта се валяха безброй трупове на хора и животни. А това? В плитчината, полузалята от водата, стърчеше носилката на Спартак. Сайне се хвана за сърцето. Нямаше смисъл да търси повече. Заспалият Спартак не би могъл да се спаси, след като носилката е паднала в реката. Не би могъл. С вледенено сърце девойката се изправи. Лицето й се бе изпънало, зло и заплашително. Озлобена към целия свят, най-озлобена към себе си. Защото тя беше виновна. Ако не го бе упоила, ако не го бе върнала назад, към засадата, той щеше да намери изход. Щеше да бъде жив. Да бъде жив. Какво трябваше да стори тя, която носеше цялата вина? Тя, която вместо да го спаси, го бе убила. Какво? Отсреща приведените върби се оглеждаха в стихналата повърхност на синия вир. Там през деня се крият водните нимфи, олицетворението на безгрижието, на песента и доволството. Водните нимфи щяха да дадат и на нея насладата на забравата. Сайне пристъпи нататък, привлечена от сладостното видение на покоя. Водата покри глезените й, коленете, достигна до пояс. Внезапно скритите в пазвата измии се размърдаха, усетили надигащата се вода. Девойката спря. Понечи да извади торбичката, в която ги държеше. Нямаше защо, така завързани, да загинат и те. Тогава си припомни думите на Спартак. На тоя свят човек идва да направи нещо. Нему не бе писано да довърши делото си. Затова душата му щеше да остане незадоволена през вечността. Делото на Спартак зовеше, крещеше да бъде довършено. Тайнствената мощ не биваше да остане у римляните.
Ако не друго, поне това беше длъжна да стори Сайне, да отнеме тайната, да откупи от малко вината си, да успокои душата му. А после? После сам Спартак в съня и щеше да я упъти. Тя тръгна назад, излезе на брега. Тогава я обградиха легионерите. С властен жест девойката ги отстрани от себе си. Аз съм жрица на Бакхус, рече тя заплашително. Водете ме при префекта Маркус Красиниус Алвио. Инк, гладиаторит с бидното предсказание. JPG, смутени от дръзкия и вид, суровите войни отстъпиха. Двама от тях доброволно я съпроводиха по пътя към лагера. Достигнаха към обяд. Извън дървените му стени бяха натрупани огромни клади, върху които робите нареждаха мъртъвците. Отделно от тях, закрит с разкошен саван, върху самотна клада лежеше знатен покойник. Наоколо се суетяха жреците, а в горите птице-гадатели с изкривени жезли, гадателите по вътрешностите, жреците на Юпитер и на Марс. Един артист мим се гримираше за изпълнението на ролята на покойника. Войници подготвяха бойния му кон и кучетата му за жертвоприношението. Преторът. Отвърна на немия и въпрос единият легионер. Другият добави. Убиха го вашите. Скъпа му излезе победата. Тя сви устни. А на Спартак, поражението. Преторът поне бе постигнал победата. Изпълнил бе това, за което бе дошъл на тоя свят. А Спартак бе загинала и тъй Марцина, жертва на нейната глупост. И делото му бе останало недовършено. Сподирена от злобните погледи на тълпата, Сайне се отправи към преториума. Пред палатката стоеше на пост, вкаменен като статуя Мециус Публиус Либеон. Той и препречи пътя с копието си. Аз съм Дионисова жрица. Натърти с достоинство девойката. Трябва да говоря с префекта. Префектът почива след боя, отсече часовоят. Тогава отвътре се показа Либия. Господарят заповяда да влезе, рече тя. И Мециус прибра копието, застана в предишната си каменна стойка. Сайне прекрачи прага. Салве! Изкряка папагалът зад гърба й. Тя усети, че краката й се подкосяват, че се разтреперва цялата. Отсреща в бяла тога, звенец от рози на челото лежеше върху креслото си Маркус Красиниус Алвио. На гърдите му висеше окачен картагенският медальон. Привет на тебе, префекте! Пошепна девойката. Маркус Красиниус поклати самодоволно глава. Днес все още префект, утре, претор. Тя видимо не споделяше радостната му надежда. Че кой друг заслужава повече от мен? Изпъчи се той. Преторът загинал, избити и другите префекти. Кому други му сенатът ще възложи тая чест? Новодошлата стоеше все тъй заплашително мълчалива. Пристъпи, Сайне. Усмихна се той. Сподели с мен радостта ми. Девойката все мълчеше, загледана като омаяна в сребърната плочка на гърдите му. Той се понадигна в недоумение. Че тогава защо си дошла? Тя се сепна. Идвам за огърлицата, що носиш, префекте? Искам си я. Римлянинът посегна да я скрие под тогата си. Виж, това няма да стане. Искай всичко друго. Само това не. Тя протегна решително ръка. Дай ми я. Стигна до него, посегна да я дръпне. Изведнъж с неподозирано ловко движение той пипна ръката и я сграбчи в обятията си. Ех, глупава хубавице, падна ли ми в ръцете? Девойката опита да се отскубне, двамата се сборичкаха ожесточено. Едва сега Маркус Красиниус се убеди в жилавината на външно крехката красавица. Внезапно той изохка и се хвана за врата. Очите му се разшириха от ужас, защото видя злобната съскаща главица, която се подаваше от торбичката на девойката, след като бе изцедила отровата от кривите си зъбчета. Видя сатанинския израз в отвесните зеници. Сайне се изправи в дървена. Отмъстих. Процеди през зъби тя, повтаряйки съсъка на усойницата, която бързаше да се свре под леглото. Маркус се изправи, посегна към меча си, окачен на главната града. Но краката му се подгънаха и тялото му се строполи на пода. Заекнал от ужас, той простена. За какво отмъщаваш? Пък ти. Какво ти сторих? За Спартак. За смъртта му? Спартак не е мъртъв. Тя се вцепени. Жив е. Изфъфли префектът. Пленник. И аз щях да го освободя. Добро за добро. Щях да го остави Резос. Съюзник на Рим. Волно или на сила. Не каза всичко, то се знае. И нямаше време. Усещаше как отровата се разлива по тялото му.
Главата му се замайваше, сякаш изпитото през целия му живот вино едва сега нахлуваше в мозъка му. Ухапаното място заболя нетърпимо, като че ли до него бе прилепнало нажежено желязо. Червена мъгла замрежи очите му. От носа му рукна кръв. Не издаде честолюбивите си планове. Наистина толкова ли беше глупав, та да изпусне Спартак? Нали с съюзник като него и с мощния картагенски прах можеше да завоюва целия полуостров? Дори Спартак да не искаше, със своите кохорти Маркус Красиниус на сила щеше да го направи Резос, като пленник да управлява Медика и да изпълнява волята му. Ако ли пък варваринът успееше да се отметне и да подхване отново борбата, и това не беше беда. А може би още по-добре. При такава заплаха Рим щеше да отпусне по-охотно нужните легиони, с които после Маркус Красиниус щеше да се върне назад, за да постави на колене и Сената, и целия Рим. Както бе сторил и Сула. Както мечтаеха още много други честолюбци. Отчаянието сгърчи мъжественото му лице. Сайне. Простена той. Спаси ме. Ако искаш да спасиш и Спартак. Само аз мога. Тя изведнъж си даде сметка за всичко. Изведнъж проумя каква грешка бе сторила. Грешка подир грешка. А уж за добро. Злото никога не идва само. Ясно, боговете бяха против нея. И Дионис я бе изоставил. По-право Дионис отмъщаваше. За много неща. За това, че като негова жрица бе замечтала за друг мъж. За това, че бе разрушила светилището му, за да запази другия мъж. Спаси ме. Шепнеше умиращият с глас, който заглъхваше бързо. Ти си жрица на Бакхус. Всичко можеш. Наистина можеше. Ала не тук. Билките й бяха там, в Орбел, в храма. Дори да искаше, докато тя отидеше и се върнеше оттам, римлянинът щеше да е нагазил в лета. Та той вече умираше. Кръв струеше от носа, от устата, от очите, от ушите му. Задавяше го. Позна. Изхърка той. Позна оня проклетник. Халдеецът. За отровата. Защо не каза, че е? Змийска отрова. Защо не? Не довърши. Сайне стоеше потресена. Вцепенена. Си спъкнали от ужас очи. Значи тъй. Този, който е могъл да помогне. Вече и той не можеше. Внезапно тя дочу някакво изтрополяване. Влезлият в палатката часовой бе изтървал копието си от изумление. Отсреща, притиснала сама устата си да не извика, посивяла, се взираше като обезумяла Либия. Сайне сграбчи меча на префекта, готова да се защити, готова, ако потрябва, да го забие в гърдите си. Но не. Не стана нужда. Какво беше това чудо? Или пък съдбата отлагаше края й, за да я накаже по-жестоко, да удължи страданията й? Мециус Публиус Либеон взе копието си и прошепна. Нищо не съм видял. После се върна на поста си. Сайне се опомни. Наистина, какво чакаше? Сега само от нея, от нейната бързина и съобразителност, зависеше делото на Спартак. И животът му. Дионис бе дал последната възможност. А над главата й прелиташе възбуден папагалът, блъскаше се в палатката и крещеше пресипнал. Салве, Алвио! Салве, Алвио! Сайне грабна сребърната плочка от мъртвеца, надяна я на шията си и се обърна. Либия я бе хванала за ръка и я теглеше към задната вратичка на палатката. Измъкна я навън и я поведе към декуманската порта, към изхода от лагера, покрай насядалите по земята свободни от наряд легионери, които играеха на зарове. Чак след това Мециус Публиус изсвири с рога си тревога. Встана на стъп и суетня. Легионерите се измъкнаха от палатките и се спуснаха към пирамидите с оръжието. Десетниците построиха десетките си, а центурионите изтичаха към преториума за нареждания. В суматохата двете жени достигнаха портата, пред която стояха на пост двама часовой. И в най-голямата глъчка те не се обърнаха назад. Задачата им беше да следят навън, откъдето би могъл да дойде врагът. Не допускаха, че врагът вече ги бе поразил отвътре. Те кръстосаха копията си. В гората за билки, изрече намислената си лъжа Либия. Префектът е ухапан от змия. Дотича един легионер. Маркус Красиниус е ухапан от змия, потвърди той. Уверени, че девойките казват истината, пазачите ги оставиха да излязат. Тосче с двете припнаха към гората. Бягаха така, без да се обръщат, до вечерта. Без да ядат, без да сръбнат глътка вода. С една единствена мисъл, да не срещнат някоя римска част. Защото тогава никой нямаше да им помогне.
Задъхани, останали без сили, те прекосиха една хилава горичка, изникнала отново върху запустели, изоставени от хората ниви, когато неочаквано напреде им изникнаха двама траки. Те познаха жрицата и почтително историха път. Кой от водачите е тук? Запита девойката нетърпеливо. Сефт. Водете ни при него. Скоро го намериха сред бойния стан на оцелелите траки. Видели поражението на медите, дентелетите бяха изгубили охота да премерят сили с победителите. Бяха ги изоставили, за да се върнат набързо в страната си, да не дразнят от мъстителния Рим. Преторът е мъртъв. Каза Сайне. И Маркус Красиниус. Гладиаторът се поклони с ръце на гърдите. Слава на Дионис. Девойката добави. А Спартак е пленник. Къде? Скочи Сефт и се хвана за меча. Тогава се намеси и Либия. Не съм видяла. Но знам. По пътя за Стримон са откарали много роби. Той премисли дълго, после изведнъж реши. Ставай. На поход. Траките наскачаха. Само конниците. Допълни гладиаторът. Нямаме време. Пешаците да чакат тук. Не се ли върнем до утре вечер, значи въобще няма да се върнем. И да се оттеглят към Орбел. Цяла нощ ездачите препускаха в мрака през чуждата страна, през земите на синтите, от давнашни римски съюзници, покрай римски и синтийски крепости и застави, докато на зазоряване зърнаха забързаната на юг колона от пленници, обградени от две редици легионери, чието брони и шлемове проблясваха с огнени искри на изгрева. Сефто гледа околността отгоре, от високото. След час, час и половина робите щяха да минат по край гъстата гора, която се спускаше като зелен език от планината. За това време Сефт беше длъжен да подготви нападението. И го подготви. Раздели дружината си на две. Едната, по-малката част, остави да се придвижва ходом след колоната. А с другите препусна по билото, което обграждаше Стримон от запад като циклопски сърп, готов да пожене надвисналите над реката столетни върби. Достигна гората и се спусна предпазливо между огромните дъбови стволове към пътя. Прикри бойците си зад пънове и хръстелаци. Зачака. И ето, сред облак прах от стотиците шляпащи крака се зададе робската върволица като стадо, подкарано към кланицата от една центурия тежко въоръжени легионери, които крачеха отстрани с отмерена, добита в безброй походи, римска стъпка. Отпред, единствен от всички на кон, яздеше центурионът им, наперен и горд, олицетворил мощта и дързостта на целия Рим. Изведнъж той се обърна. Изкрещя заповедта си и препусна към ариергарда. Легионерите се спуснаха след него и с неподозирана бързина образуваха карето си. Само десетина посивели ветерани останаха с наведени копия да пазят плячката. Сред праха на пътя, който се вееше като знаме подир им, нападнаха изчакалите до сега траки. Изсвистяха първите стрели. После сражаващите се сляха в едно. Зазвънтя желязото, заехтяха бойните викове, засвистяха наточените остриета и излъсканите като огледала щитове. Тогава във фланг връхлетя дружината на Сефт. Не очаквали това двойно нападение, и то дълбоко в тила на римската армия, легионерите се смутиха. Ала не отстъпиха. Една точна стрела свали центуриона от коня му. На негово място веднага се метна първият десетник и пое командата. Задните редици се обърнаха кръгом, за да посрещнат новата заплаха. Напразно. Изходът на боя беше предрешен. Стотината римляни, колкото и да бяха обучени в боя, не можаха да устоят срещу яростта на многократно превишаващите ги противници. При това още при първата схватка и пленниците се включиха в боя. Нахвърлиха се с ръце и крака, както бяха навързани, върху омразните си пазачи. Особено настървено се биеше един от тях, едър, червенокосил начага, който бе успял да разкъса веригата си и я размахваше като боздуган, както беше закачена за дясната му ръка, а с лявата нанасяше съкрушителни удари като чук по всяко лице, което му попаднеше. Терес настъпваше през редаещия вражи строй, разчистваше пъти на другарите си по участ. Скоро сражението свърши. През полето бягаха неколцината оцелели легионери. Останалите лежаха на пътя убити или тежко ранени. Притиснала сърце с ръка, Сайне пристъпи към бунтовника. А Спартак? Къде е Спартак? Той я изгледа слисан. Че нали избягахте към Орбел? Задъхана от ужас при новия удар на съдбата, девойката не му отговори. Запита отново. Не е ли при вас? Кажи ми. Не виждаш ли? Вдигна рамене той. Няма го.
Асайне, клетата, не искаше да го повярва. Че за това ли направи всичко, за това ли уби префекта, за това ли докара тук хората на Сефт, за това ли? Сякаш не чула думите му, още не проумяла целия ужас, нещастницата тръгна между пленническите редици, като се заглеждаше и стръпнала във всяко лице. Нямаше го. Истина беше. Чудовищна истина. Изгубила сили, тя се захлупи по очи на земята, задавена от ридания. Пътят към безсмъртието, опънал платната, размахал тежките весла, римският кораб пореше кристално сините води на Термския залив. Чайките летяха с крясъци зад кърмата. В далечината брегът неусетно отстъпваше. Белите стени на Терма избледняваха, стопяваха се в омарата. Гребците роби натискаха веслата под ударите на тъпана, заглушавани често от плясъка на бичовете и писъка на нещастника, когато бе достигнал гневът на надзорника. А в трюма, наблъскани в прохода между двете редици амфори с маслинено масло, по-нагъсто от глинените амфори, стенеха и псуваха живота и боговете си стотината роби, купени за гладиаторската школа в Капуа. Сред тях, опрели гръб по гръб, седяха свити надве, без да намерят място за краката си, оковани с дървени букаи, Спартак и Дизатралис, и двамата одобрени при първия преглед от търговеца на човешката стока. Седяха и мълчаха, Дизатралис с обронена глава и Спартак до него с изпъчени гърди и вирнато чело, сякаш не жалък роб, а горд триумфатор. При натоварването им на кораба един млад легионер, това беше Мециус Публиус Либеон, му пошепна в ухото. Сайне уби префекта Алвио и вземе медальона. Спартак се извърна изумен. Не се чуди, добави легионерът. Веднъж ти пощади живота на баща ми. И моя. И преди смаяният роб да го запита още нещо, римлянинът се мушна сред другите войници. Затова сега, дори в робството, дори увързан като добиче за клане, Спартак усети как тържествува душата му. Анибаловата тайна беше изтръгната от ръцете на римлянина, дали самата Сайне съзнаваше величието на своя подвиг. И неизмеримите му последици. Защото въоръжен с това всемогъщо оръжие, Рим би опустошил набързо целия свят, би стоварил светкавично железния си юмрук върху всички народи, които още се осмеляваха да му се противят. Тази вест му бе вдъхнала вяра. И порив за живот, порив за борба. Сега вече той беше длъжен да оцелее и да се завърне в Медика. Длъжен беше заради Сайне, още повече заради огъня на Анибал. Длъжен беше да поведе отново борбата срещу Рим, да опази свободата на Медика, за да възвърне свободата на всички роби и на всички заплашени от поробване. Без да вдигне глава, Дизатралис промълви отчаян. Поне глътка вино да дадат. Поболях се, вярвай ми. Пияч като мен, и толкова време без капка вино. Спартак поклати унило глава. Дават. На гладиаторите понякога дават. При тези думи Дизатралис се изпъчи. Аз гладиатор не ставам. Не им ще и виното. Ще скоча в морето. Ако някой те пусне на палубата. А не може ли, промени решението си Дизатралис. Не може ли да пренесем амфорите към левия борт, да се струпаме и ние върху тях. И да преобърнем кораба. Спартак въздъхна. А защо е нужно това? За да умрем. Да не бъдем роби. Тихо, почти беззвучно, Спартак запита. А какво значи роб? Дизатралис се дръпна рязко. Побъркал ли се бе другарят му? Това, което съм аз? Изръмжа той разгневен от неуместния въпрос. Това, което си и ти? Та аз не съм роб. Роб е само този, чиято душа е покорена. Този, който се е примирил с участта си. Че кой пък се примирява? Истинският роб. А той може да бъде и консул. Като консулите на Сула, които му бяха по-послушни роби от нас. В насилието човек или се примирява, или умира. Или се бори. Натърти Спартак. Този, който още има огън да се бори, още е свободен. Дизатралис сгърчи устни в горчива усмивка. Да не би ти сега да си свободен, приятелю? С тия букаи? Даже така, даже и с тях, с медния нашийник, с дъмгата от нажеженото желязо. Тя, свободата, не е за ръцете и краката. Свободата е за духа. Хубави думи. Но от тях робската неволя не олеква. За себе си съм решил, по-добре смърт. По-добре смърт. Повтори неговите думи Спартак. Та това е най-лесното. Да избягаш от борбата. Слушал мълчаливо разговор им, робът, който се бе сврял в краката му, запита. А ти какво искаш? Спартак вирна глава. Като пред бой очите му пак застрелкаха сините си мълнии. Чуйте, братя по участ.
Чуйте всички, ние нямаме право да умираме. Длъжни сме да живеем. Защо? Защо? Повечето нещастници бяха спрели да стенат. Обърнали глави насам, те слушаха едновременно недоверчиво и с надежда. Колко са робите в римската държава? Запита сякаш не на място Спартак. Тия негови скокове на мисълта винаги объркваха противниците му. Отде да знам? Сопна се някой. Да не съм ги броил. По-малко ли са от римляните? Къде повече? Отвърна друг вместо запитания. Спартак се обърна към него. Щом като са повече, какво би станало, ако се надигнеха с оръжие срещу Рим? Каква би станало, ако и плебеите се надигнеха срещу патрициите? Плебеите, това бяха гладните тълпи на Рим, почти роби в родината си. Това бяха легионерите му, които продаваха живота си за къша и хляб. Това бяха селяните му, които затъваха в дългове. Той пак се сети за Мециус Публиус Либеон, който му бе донесъл бодрата вест. Всеки плебей, всеки селянин, тъй всеки легионер е наш вероятен съюзник в борбата срещу нашите и неговите господари. Злото, това са патрициите на Рим. Не беднотията му. Всички мълчаха. Тая дързост не можеше да се побере в главите им. Най-сетне един се досети. Много пъти са се дигали, ама все напусто. Само са украсявали друмищата с кръстовете си. Много пъти още не значи винаги. Един път все ще успеят. Някога непокорната Пандора отключи забранената кутия и злините се разлетяха по света. Остана само надеждата. Тази надежда казва, че сега други непокорници трябва да изловят тия злини и да ги наврат обратно в кутията им. Хубаво приказваш, подметна насмешливо някой. Вместо гладиатор трябвало да те купят за оратор във форума. Без да му отговори, Спартак продължи. Запомнете ми думите. Робите ще сринат Рим рано или късно. Робите и плебеите ще прогонят господарите. За този ден трябва да се опазим, когато и нашите десници ще дотрябват. Дизатралис подметна през рамо. Ами ако и нас избият като другите? Спартак помълча малко, преди да отговори. Ако загинем, тогава нашата кръв ще вдъхнови потомството ни за нови борби. Тогава нашата саможертва ще бъде пример за подражание. Всичко в човека е смъртно, освен мисълта, освен вярата му. Той се озърна. Прав ли съм? Никой не отговори. Всички мълчаха, забили погледи в пода, възбудени, развълнувани от обнадеждаващите му думи, които вливаха сладост в измъчените им души, но невярващи, уплашени. Не им се щеше те да бъдат примерът. Искаха да живеят. А корабът не спираше своя ход. Летеше, отнасяше ги далеч от родния бряг. Една подир друга изоставаха и чайките, последните нишки, които ги свързваха с родината. Спартак седеше с широко отворени очи, загледан, но не виждащ през влажните корабни стени към север, към заснежените върхове на Орбел, към сгушеното в усойната му пазва светилище. И мислено виждаше влюбения поглед на една разплакана девойка, простряла към него ръце, в които му предлагаше запазената само за него сребърна плочка, заредена с нечувана мощ, с мощ, годна да срине непревземаемите стени, зад които се криеше седмоглавият змей. И винаги, до края на живота си, той щеше да мечтае за тях, щеше да се стреми към тях. Щеше да громи римските легиони по всички бойни полета на Италия, щеше да води разбунтуваните роби от заснежените проходи на Алпите до бурния Месински пролив на празен опит да ги измъкне от тая проклета страна на насилието, за да ги откара на изток към родната Тракия, към свободата. А там, набрал отново сили и нова бодрост, да ги хвърли в решителен пристъп срещу безпощадния железен паяк, що изсмукваше кръвта на целия свят. И не само срещу Рим. Много имаше да се оправя и в самата Медика. Вече всичко му беше ясно. Тракийските аристократи не бяха по-добри от патрициите. Тракийските селяни не бяха по-добре от плебеите. Веслата припляскваха равномерно, платната плющяха при всеки полъх на вятъра. Вслушан в техния шепот, сякаш слушаше прокобите на съдбата, Спартак стискаше устни с вкаменено лице. Веслата не спираха. Отнасяха го безпощадно на запад, към страданията и славата, към поражението и безсмъртието, за да увековечат името му в ръфаните страници на историята. Кратки пояснения, Абола, на метало. Аве, здравей лад. Авгур, римски жрец, предсказател по полета на птиците. Агриани, тракийско или пеонско племе по десния бряг на Струма. Акинаке, тракийска къма.
Акропол, укрепена височина в старогръцки град. Амфиполис, древен град между Струма и Места, Дехне. Неохори. Анаитис, персийска богиня на плодоносните води. Ангусти клавиум, туника, обшита с пурпур. Андабат, гладиатор, който се бие, без да вижда. Анибал, картагенски пълководец около 247-183 г. Пехре. Н. Е. Разбил римляните при Тразименското езеро 217 г. и при Кана 216 г. Пехре. Н. Е. Анибалов прах, според някои хипотези взривно вещество, подобно на черния барут. Аполония, древногръцки град на Бяло море близо до устието на Струма, различен от черноморската Аполония Созопол. Арес, древногръцки бог на войната, може би от тракийски происход. Римляните наричан Марс. Артемида, древногръцка богиня на лова и целомъдрието. Асклепий, древногръцки бог на медицината, може би от тракийски происход. Атараксия, пълно душевно спокойствие. Атаргатис, сирийска богиня на плодородието. Атис, фригийски бог на загиващата и възраждаща се растителност. Атриум, главна зала в дома. Ахилесова пета, уязвимо място. Базилевс, в древността военачалник, съдия и жрец. Бакхус, римското название на Дионис. Балиста, бойна машина за мятане на камъни. Баритус, боен вик. Бендида, тракийска богиня на лова и плодородието, отъждествявана с Артемида. Бесапара, тракийско селище в Дехне. Пазарджишко, главен град на бесите. Беси, тракийско племе по горното течение на Марица. Византион, древното име на Цариград, основан от тракиеца Бизас. Брити, келтски племена в Британия. Вакханка, почитателка на Бакхус Дионис, изпаднала в екстаз. Варвари, пренебрежително название, давано от гърците и римляните на съседите им. Велити, лека римска пехота. Веста, дъщеря на Сатурн, богиня на домашното огнище. Весталка, жрица на Веста, която поддържа вечния огън в храма. Вологес, Дионисов жрец на бесите, повел борба срещу Рим. Тук става дума за негов предшественик. Вътрешно море, Средиземно море. Галера, дървен гребен кораб. Гали, римско название на келтските племена, населяващи Галия. Галия, област, обхващаща Франция и Северна Италия. Гети, тракийско племе, населявало Добруджа ист. Румъния. Гладиатори, роби, обучени за въоръжена борба помежду им или с зверове. Гномон, стрелка на слънчев часовник. Гракхи, Тибериус и Гайус, народни трибуни с демократични прояви. Даки, родствено на траките племе, населяващо днешна Румъния. Данайци, според Омир събирателно име за всички гърци. Дарий първоримско Хистапс, персийски цар, разбит от гърците при Маратон. Декуманска порта, вратата на римския лагер до 10-та кохорта. Делфи, древногръцко светилище на Аполон с прочут оракул. Дентелети, тракийско племе в сегашна западна България. Дентелетика, страната на дентелетите. Десудаба, тракийско селище, около град Сандански. Децимация, наказване с смърт всеки десети човек. Джерман, тракийски бог на топлите минерални води. Дионис, древногръцки бог на плодородието, заимствуван от траките. Диониси, празненства в чест на Дионис, от които води началото си древногръцкият театър. Римляните ги наричали вакханалии. Днес това понятие изразява разпуснати пиршества. Доберус, сегашният град Дебър. Дорийци, едни от основните древногръцки племенни съюзи. Донакс, тракийското название на Рила. Дулциарция, римска сладкарница. Евридика, нимфа, жена на Орфей, ухапана от змия. Еней, според митологията троянски герой, родоначалник на римляните. Ерини, древногръцки богини на отмъщението, крилати жени с коси от змии. Ескулап, римското име на Асклепий. Залмокс Салмокс, главно божество на северните траки и даките. Зейра, тракийско на метало с гугла, отцветено на ярки ивици. Изида, египетска богиня на майчинството и плодородието. Илирийци, родствени на траките племена. Илирия, древна област по източното крайбрежие на Адриатическо море. Имплувиум, непокрит четвъртит двор в средата на римска къща. Индийска сол, калиева селитра в природно състояние. Календа, първият ден на месеца. Капител, горната част на колоната. Капитолиум, главният храм на Юпитер в Рим върху един от седемте хълма.
келти, древни племена, населяващи Западна Европа. В 3 век, пр.н.е. основали келтско царство в Тракия. Римляните ги наричали гали. Киликия, древна област в Югоизточна Мала Азия. Конклав, стая. Консул, в древния Рим най-висш граждански и военен сановник. Контубернал, принадлежащ към свитата, адютант. Кохорта, поделение на римската пехота, 1 върху 10 от легиона, около 600 войници. Ктисти, съвършени, тракийска секта на отшелници-вегетарианци. Купидон, римското име на Ерос, бог на любовта, крилато момченце с лък и стрели. Лари, богове, покровители на къщата. Легион, голяма бойна единица в римската армия, състои се от 10 кохорти, 30 манипули и 60 центурии, 4200-6000 души. Леи, илирийско племе. Лета, река в подземния свят, от която пиели сенките на умрелите, за да забравят земния си живот. Либия, територията на днешна Либия, в древността заселена с скитнически племена. Лизимах, военачалник на Александър Македонски. Ликвеатор, гладиатор с ласо и тризъбец. Лорари, надзиратели на роби, които ги бият. Магадида, триъгълен струнен инструмент, на който се свири с две ръце. Македония, древна робовладелска държава в сегашна Северна Гърция, населена с племена, родствени на гърците и траките. Манипула, малка самостоятелна бойна единица, 1 върху 3 от кохортата. Марс, син на Юпитер и Юнона, бог на войната, баща на Ромул. Матер Магна Деум Кибела, великата майка на боговете Кибела, главна фригийска богиня. Махайра, къс извит тракийски меч. Меди, тракийско племе, населявало средното течение на Струма. Медика, страната на медите. Менада, на гръцки безнееща, равнозначно на Вакханка. Месия, в юдаизма изпратен от Бога Спасител да въдвори на земята Царството Небесно. Миопарона, малък пиратски кораб, миши кораб. Мирмилон, гладиатор, въоръжен с меч, щит и шлем. Митра, древен персийски бог на светлината и правдата. Неаполис, древно име на днешния град Кавала. Небрида, наметка на Вакханка от сърнешка кожа. Немезида, гръцка богиня на съдбата. Нестос, тракийско название на Ра. Места. Нимфи, богини на изворите, от тях произхождат музите. Нобил, благородни клад. Одоманти, тракийско племе по долното течение на Струма. Одриси, тракийско племе по долното течение на река Марица, създало най-силна тракийска държава. Орбел, тракийско название на Пирин. Оргия, свещено действие, сегашно значение, разпуснато пиршество. Орфей, прочут тракийски певец, син на Аполон и музата Калиопа. Палисада, ограда от набити в земята гради. Пангей, днес планината Парнардак. Пандора, митологична жена, на която Зевс подарил за сватбата кутия, в която били заключени всички злини. От любопитство тя я отворила и злините се разлетели. Парки, богини на съдбата, Клото, Лахесис и Атропос. Патриции, римски благородник. Педагог, в древността роб, който води сина на господаря си на училище. Пела, столица на древна Македония, с Апостол, Енидже, Вардарско. Пелта, малък кръгъл щит, от начало от опъната кожа върху оплетени пръчки. Пенати, домашни божества покровители на семейството и държавата. Пеплум, широка гръцка женска дреха. Перистил, обкръжен с колони двор на римска къща. Питагор, древногръцки философ идеалист, вярвал в безсмъртието. Пития, жрица предсказателка в Делфи. Платон, древногръцки философ. Плебей Плебс, римско простолюдие. Понт, римското название на Черно море, царството на Митридат. Претекста, тога, обшита с пурпур на магистрат. Претор, висше длъжностно лице след консула. Преториум, в случая главния площад в римски лагер с палатката на пълководеца. Проскрипция, списък на обявени извън закона лица. Резос, тракийско название с значение на Базилевс. Рециарий, гладиатор, въоръжен с мрежа и тризъбец. Речитатив, вид пеене, близко до декламацията. Ритон, античен съд за вино в форма на рок или животинска глава. Рома, римското название на Рим. Ромфея, тракийски дълъг двуостър меч, служил и за метателното копие. Сабини Сабиняни, едно от най-старите племена в Италия, съседи на латиняните. Салве, здравей лат. Самнити, древно племе в Средна Италия. Сатир, горско божество с кози кръка.
Сатри, тракийско племе, обитаващо територията между Струма и Места. Сатурн, староиталийски бог на земеделието, през неговото царуване бил Златният век. Сатурнали, празник в чест на Сатурн, 17-23 декември. С Белсурт, главно божество на дентелетите, отъждествявано с Залмакс. Секутор, гладиатор с меч, щит и шлем, противник на Рециария. Семела, тракийска богиня на земята, майка на Дионис. Сенат, съвет на старейшините в Рим. Серди, тракийско племе в Софийско поле. Сердика, страната на сердите и селище на мястото на днешна София. Сестерция, малка сребърна монета, равна на 4 аса. Синти, племе, населяващо областта Синтия. Синтия, страната на синтите, вероятно в днешно Петричко. Сиринга, нимфа, превърната в тръстика, флейта. Ситалк, резос на тракийското племе Одриси, създал могъща държава. Скаптопара, тракийско селище до днешния Благоевград. Скития, древна област Междура. Дон и Дунав, населена с скити. Скодриски, келтско племе Пора. Морава. Скомброс, тракийско название на Витуша. Смалт, отцветено стъкло. Стикс, река в подземното царство, вледеняваща всичко. Стило, калем, желязно острие за писане. Стоик, привърженик на учението стоицизъм, устойчив в изпитанията. Стола, дълга гръцка женска дреха, дреха на флейтист. Стримон, тракийско название на Р. Струма, Стримон, син на Арес, удавил се в същата река. Таблинум, стаята между перистила и атриума в римска къща. Талант, гръцка мярка за тегло 25-26 кг. Тартар, място за наказания в подземния свят. Тефтони, германско племе. Терма, древното име на Солун. Термополии, кръчми, където се продавали топли напитки. Тирс, жезъл с борова шишарка. Тога, връх на дреха на римляните. Тосканци, племе в Средна Италия. Траки, племена от индоевропейски произход, населяващи главно сегашните български земи, споменати за пръв път от Омир. Трап, мостчето, свързващо кораба с Кея. Тракийски конник Херос, бог на лова, плодородието, живота и смъртта, все бог, послужил за основа на Свети Георги. Трибали, мизийско племе, населяващо областта от Ниж до Дунав. Трибун, висш администратор, висш офицер, във всеки легион по 6 трибуна, в случая трибун на кохортата е командирът на първата кохорта в легиона. Триклиниум, канапе за лягане, в случая трапезария. Трирема, галера с три реда весла. Тур, изчезнал вид диво говедо. Умбри, древно племе в Средна Италия. Фавн, митичен цар на Лациум, впоследствие почитан като горски бог. Фаланга, тактическа единица в древногръцката армия, усъвършенствувана от Филип II римско-македонски. Фалери, металически украшения върху бронята на римски войник, знак за бойно отличие. Филип IV римско, македонският цар, при който римляните покоряват Македония. Фортуна, римска богиня на съдбата. Форум, градски площад, търговски, политически и съдебен център. Фриз, част от сградата над колоните, обикновено украсена с барелефи. Фронтон, най-горната триъгълна част от фасадата на сграда. Фурия, римска богиня на отмъщението. Халдейци, древни семитски племена в Месопотамия. Хедонисти, изповядващи учението, че удоволствието е висше благо. Хемус, тракийско название на Стара планина. Херакъл, наречен от римляните Херкулес, митичен герой с изключителна сила. Херодот, първият древногръцки историк, наречен баща на историята. Хетера, в древна Гърция жена от висшето общество, която води разпуснат живот. Хефест, гръцки бог на огъня и покровител на ковачите, съпруг на Афродита, в Рим отъждествен с Вулкан. Хидрия, съд за вода, подобен на стомна с три дръжки. Химера, огнедишащо чудовище, смесица от лъв, коза и дракон. Хитон, древногръцка дреха. Хламида, древногръцко на метало. Хумералия, металическа презрамка на бронята. Центурион, стотник в римската армия. Центурия, римска бойна част, състояща се от 100 легионера, една втора манипула. Ямбадула, женска богиня, посредница между хората и Залмакс. Ямфорина, столица на медите с неустановено местоположение, вероятно около Разлог и Либанско. Янус, римски бог с две лица, бог на вратите, на всяко начало и край.